12. Джупитър. Първите светлини на Лафайет се откриха пред тях. Почти стигнахме, каза Дан. Къде трябва да отидеш? Ардън мълчеше по време на пътуването. Очите й бяха затворени, а главата е килната на една страна. Тя се изправи при въпроса и се съвзе. Отвори дамската си чанта, извади разгъна едно листче от нея и се опита да го разчете на светлината от лампите на магистралата. Трябва да завием по Дарси Авеню. После да продължим 3 км на изток и да завием надясно по Плантърс Роуд. Какво търсиш? Нечия къща? Старчески дом Туиноукс. Дани хвърли бърз поглед. Старчески дом. За това ли си била целият този път от Форт Уърт? Да. Някой твой роднина ли живее там? Не, просто човек, когато искам да видя. Трябва да е някой много важен, помисли си Дан. Е, това не беше негова работа. Зави по Дарси Авеню и продължи на изток по една голяма улица, от двете страни на която имаше заведения за бързо хранене, молове и ресторанти с имена като King Crow Daddy Уислино или Скаджун Хът. Всички те бяха затворени, с изключение на една бензиностанция. Подминаха само две други коли. Дан зави надясно по Плантърс Роуд, която минаваше през жилище на район и различни малки бизнес начинания. Колко далече от тук? Не много. Любопитството на Дан относно старческия дом започна да го гложди. Ако Ардън не беше дошла от Форт Уърт заради роднина, то кого тогава искаше да види? Той си имаше свои собствени проблеми, разбира се, но ситуацията му стана интересна. Имаш ли нещо против да те попитам при кого ще ходиш? Човек, когото познавах, докато растях. Той знае ли, че ще го посетиш? Не. Мислиш ли, че 4 без 15 е добро време за посещение в старчески дом? Джупитър винаги е бил ранобуден. Ако още не е станал, ще почакам. Джупитър 12. Очуди се Дан. Така се казва. Джупитър Креншоу. Ардън го погледна. Откъде този интерес? Няма причина. Предполагам, че просто ми стана интересно. Добре, мисля, че имаш право да получиш отговор. Познавах Джупитър, когато бях на 15-16 години. Работеше в фермата, в която живеех. Грижеше се за конете. Той постоянно ми разказваше истории. За детството си в Блатистия район. Някои бяха измислени, други – истински. Не съм го виждала от 10 години, но помня историите. Намерих един негов роднина и научих, че Джупитър е в старчески дом. Ардън се загледа в осветявания от фаровете път. Трябва да говоря с нещо за него. Нещо, което е много, много важно за мен. Очевидно, съгласи се Дан. Имам предвид, че си изминала дълъг път, за да отидеш да го видиш. Младата жена помълча известно време. Топлият вятър се завихряше около тях. Чували си за сияйното момиче? Ветеранът поклати глава. Не, не мисля. Коя е тя? Май стигнахме, каза Ардън и вдигна брадичка, за да посочи една ниска тухлена сграда вдясно. След миг Дан видя малък и добре осветен знак, който оповестяваше, че това наистина е старчески дом Туиноукс. Сградата се намираше срещу мол и не изглеждаше никак зле, имаше много прозорци, дълга веранда с плетени мебели и два огромни дъба от двете страни на входа. Дан спря отпред, където имаше рампа за инвалидни колички, а стъпалата бяха покрити с изкуствена зелена постелка. Добре, каза той. Това е твоята спирка. Ардън не слезе от колата. Мога ли да те помоля за една услуга? Можеш. Много ли бързаш? Не бързам, но не искам и да се мотая. Имаш ли време да ме изчакаш? Няма да се бавя много и определено ще ми помогнеш, ако ме закараш до някой мотел. Дан обмисли молбата и с отпуснати на волана ръце. Той също се нуждаеше от мотел, тъй като беше прекалено изморен, за да пропътува остатъка от пътя до Вермилиън. Беше успял да намери риболовното селище на картата, малко петенце на магистрала 57, на около 25 км южно от Хума, близо до мястото, на което пътят свършваше в огромно тресавище в окръг Теребон Париж. Ще те изчакам, отвърна Дан. Благодаря ти. Ардън го погледна в очите. Ще си оставя куфъра. Няма да избягаш в мига, в който вляза вътре, нали? Не, ще съм тук. И може да подремна, докато те чакам, помисли си той. Добре. Тя кимна. Този мъж изглеждаше като човек, на когото можеше да се довери и се считаше за късметлийка, че го срещна. Дори не знам името ти. Дан, отвърна той.
Моето Ярдън Халидей. Младата жена подаде ръка и двамата се ръкуваха. Благодарна съм ти, че ми помагаш. Надявам се да не съм те отклонила много от пътя ти. Дан свира мене. Така или иначе пътувам на юг от Хума. Веднага съжали, че изподели този факт, защото ако Ярдън случайно разбереше кой е, тази информация щеше да стигне до полицията. Беше много изморен и не съобрази, че едно изпускане можеше да го вкара в затвора. Няма да се бавя, обеща младата жена, слезе от колата, изкачи стълбите и влезе в сградата през врата с гравирани стъкла. На Дан му хрумна, че най-умното нещо, което можеше да направи, беше да й остави куфъра на верандата и да се омете от тук, но прогони тази идея. Умората се беше пропила чак в костите му и клепачите му натежаваха. Щеше да помоли Ярдън да седне зад вулана, когато се върнеше. Изгаси двигателя и скръсти ръце на гърдите си. Заслуша се с затворени очи в приятната песен на насекомите в горещата нощ. Господине! Дан отвори очи и веднага се изправи на седалката. Някакъв мъж стоеше до прозореца му и надничаше вътре. Дан го побиха ледени тръпки, защото непознатият носеше фуражка и униформа с значка на джоба на гърдите. Господине! Повтори отново полицаят. Не можете да паркирате тук. Сър! Това беше всичко, което Дан успя да измисли. Не можете да паркирате точно пред входа. Против мерките за пожарна безопасност е. Дан примига и зрението му се замъгли. Въпреки това успя да различи младо лице, предразположено към младежко акне, и да прочете написаното на значката – охрана на Туиноукс. Можете да паркирате ето там, осведоми го охранителят. Ако нямате нищо против. Не, не, нямам. Дан едва не се разсмя. Някакво хърбаво хлапе, което не беше на повече от 19 години, му беше изкарало ангелите. Ще преместя колата. Посегна да запали двигателя и в този момент Ярдън излезе от сградата и слезе по стълбите. Има ли някакъв проблем? Попита тя, когато видя охранителя. Хлапето я погледна и тръгна да обяснява, но погледът му попадна на белега и гласът му го предаде. Тъкмо щях да местя колата, обясни Дан. Заради мерките за пожарна безопасност. Ти готова ли си? Не. Дамата на рецепцията ми каза, че Джупитър се буди около 5. Обясних и, че ще иска да ме види, но тя не се съгласи да го събуди по-рано. Има още цял час. Дан разтри очи. Един час нямаше да промени нищо. Добре. Ще паркирам колата и ще се опитам да поспя. Вътре има чакалня. И диван, на който можеш да полегнеш. А е много по-хладно, отколкото тук навън. Ярдън неочаквано погледна към охранителя. Искаш ли да ми кажеш какво зяпаш? Ами. Запелтечи хлапето. Младата жена пристъпи към него с предизвикателно вдигната брадичка. Нарича се белек тип Портвейн, сподели тя. Родила съм се с него. Давай, огледай го добре, задоволи любопитството си. Искаш ли да го докоснеш? Не, госпожо, отговори охранителят и бързо направи крачка назад. Искам да кажа. Не, благодаря ви, госпожо. Ярдън продължи да го изпепелява с поглед, но разбра, че хлапето не искаше да я обиди. Гласът й стана по-мек, когато заговори отново. Предполагам, че аз нямаше да искам да го докосвам, ако не ми се налагаше. Тя се обърна отново към Дан, който видя как гневът в погледа й изтлява като последните въглени от разпален от вятър огън. Вероятно ще ти е по-удобно вътре. Да, сигурно. Дан си каза, че би спал и в бетонобъркачка, но диванът щеше да е по-благосклонен към костите му. Запали двигателя, който звучеше също толкова зле, колкото се чувстваше той. Ще я закарам отстрани и ще дойда. Охранителят се дръпна. Дан паркира комбито на малкия паркинг до Туиноукс. Беше истинско изпитание да извърви разстоянието до входа. Вътре обаче го посрещна полъхът на климатична система, който беше като божия ласка. Слаба жена на средна възраст, с прическа като две топки ванилов сладолет, седеше зад бюрото на рецепцията и с стиснати устни поглъщаше някакъв любовен роман с меки корици. Ярдън беше седнала в чакалня с няколко фотиойла, месингови лампи за четене, поставка за списания и голям диван, който беше като видение към обетованата земя. Дан седна на него, събуси обувките и легна. Ярдън беше сложила в скута си опърпано списание National Geographic, но тя също изглеждаше като човек, който има нужда от сън. Мястото беше тихо, а осветлението в коридорите – слабо. От някъде се носеше приглушено кашляне.
Дан си каза, че нито един полицай в Луизиана нямаше да се сети да го потърси в старчески дом в Лафайет. След малко умът и тялото му се отпуснаха, доколкото това беше възможно, и той заспа, без да сънува. Някакви гласове го върнаха обратно в света на живите. Госпожо, предполагам, че господин Креншоу вече е станал. Бихте ли ми казали името си, за да му предам, че сте тук? Кажете му, че го чака Ардън. Той ще се сети. Да, госпожо. Разнесе се звук от гумени подметки по пода. Дан отвори очи и погледна през най-близкия прозорец. На хоризонта се беше появила лилава светлина. Предположи, че наближаваше 6 часът. Устата му беше суха като пустиня. Видя чешмичка наблизо и призова всичката си налична сила, за да седне на дивана. Крайниците му бяха схванати и не му се подчиняваха, сякаш се бяха превърнали в ръждясали панти. Младата жена все още седеше на фотиойла и гледаше към коридора, който започваше от рецепцията. Дан забеляза, че беше отворила дамската си чанта и бе извадила от нея малката розова кесийка с връвчици. Сега кесийката се намираше в скута и стискаше я в някакъв защитен или набожен жест. Ветеранът стана, за да отиде до чешмичката и видя как Ардън стегна връвчиците и прибра кесийката обратно в дамската си чанта. След това тя също стана на крака, защото някой идваше по коридора. Всъщност бяха двама души, единият прав, а другият седнал. Жена с кестенява коса в бяла униформа буташе инвалидна количка, а обувките й шляпаха по пода. В количката седеше немощен чернокош мъж с червен кариран халат, пантофи и жълто-зелени чорапи на ромбове. Дан пи малко вода и погледна Ардън, която отиде да посрещне стареца, заради когото беше изминала толкова много път. Джупитър беше на 78 години, лицето му представляваше набраздена плетеница от бръчки, а по главата му бяха останали само няколко туфи бяла коса. Ардън знаеше, че също се е променила, но Джупитър трябваше да е сляп, за да не я познае, а ударът, който беше преживял преди 2 години, не го бе лишил от зрението му. Очите му блестяха и вълнението в тях подскочи към младата жена като електрически заряд. Племенникът му беше казал на Ардън за удара, който го бе покосил само 5 месеца след смъртта на съпругата му, така че младата жена беше подготвена за частичната парализа в главата и ръцете му и силно изкривената му надолу дясна част на устата му. Въпреки това и беше трудно, защото помнеше как изглеждаше Джупитър някога. Тя се увери, че 10 години можеха да нанесат много щети. Ардън направи последните няколко крачки, за да го пресрещне, сграбчи едната от треперещите му ръце, които беше вдигнал към нея, и с огромно усилие отвори уста, за да проговори. Госпожице Ардън, изпревари я той. Гласът му беше като стенание и бе болезнено да го слуша. Много сте пораснали. Тя го дари с най-хубавата си усмивка. Здравей, Джупитър. Как се отнасят с теб тук? Като със свършен човек. Аз не съм такъв. Ще се върна на работа веднага след като си стъпя на краката. Чернокожият мъж поклати невярващо глава. Ръката му продължаваше да стиска тази на Ардън. Боже, боже! Станали сте истинска млада дама? Дорин щеше да е много горда с вас, ако можеше да ви види. Чух какво се е случило. Съжалявам. В началото се чувствах много зле. Бях съсипан. Но съм сигурен, че сега Дорин е гордостта на ангелите, така че се радвам за нея. Трябва да се оправя. Луис смята, че съм свършен човек и няма да мога да се грижа сам за себе си. Джупитър изпръхтя. Казах му да ми даде парите, които плаща тук, за да му покажа как човек може да стане на крака. Не съм свършен, не, госпожице. Насълзените очи на чернокожия мъж се преместиха върху Дан. Кой е там? Не мога да. Той затаидах. Боже мили, това да не е. Да не е господин Ричардс. Това е мъжът, който ме докара. Господин Ричардс. Джупитър пусна ръката на Ардън и сам подкара инвалидната си количка към Дан, преди сестрата да успее да го спре. Дан отстъпи назад, но количката изведнъж се озова пред него, а на изкривената уста на стареца играеше възторжена усмивка. И вие ли дойдохте да ме видите? Ах, мисля, че ме бъркате с някого. Не се тревожете, знам, че скоро ще стана от тази количка. Боже, боже, какъв радостен ден! Господин Ричардс, все още имате онзи кон, който ядеше портокалови обелки и какво ли още не, нали? Онзи ден си мислех точно за него. Името му е на върха на езика ми, но не мога да се сетя. Какво му беше името? Джупитър.
Обади се тихичко Ардън, застана зад стареца и сложи ръка на едно от мършавите му рамене. Това не е господин Ричардс. Ама, разбира се, че е той. Ето го точно тук, от плът и кръв. Може да съм в инвалидна количка, но не съм сляп. Господин Ричардс, как се казваше онзи кон, който ядеше портокалови обелки и какво ли още не? Дан погледна Ардън в търсене на помощ. Очевидно старецът беше решил, че е някой друг и нямаше да си промени мнението. Мисля, че името на коня беше Съкровище. Съкровище. Точно така. Джупитър кимна, без да отделя очи от Дан. Все още ли имате онзи стар лукав кон? Не съм този, за когото. Дан млъкна, преди да довърши изречението. Явно нямаше смисъл да отрича. Да, отвърна той. Имам го. Ще го науча на обноски. Господ е онзи, който създава конете, но аз ги уча как трябва да се държат, нали, госпожице Ардън? Точно така, отвърна младата жена. Джупитър изсумтя, видимо доволен от отговора. Той погледна към прозореца. Слънцето напича силно. Ще е сухо и горещо. Днес конете ще се нуждаят от допълнително вода и не трябва да ги уморяваме прекалено много. Ардън дръпна сестрата на една страна и поговори с нея. Жената е кимна и ги остави насаме. Дан също смяташе да се отдалечи, но старецът протегна ръка и го стисна с стоманени пръсти. Луис не смята, че от мен вече става човек, сподели той. Говорихте ли с него? Не, не съм. Племенникът ми. Той ме вкара тук. Казах на Луис да ми даде парите, които плаща тук, за да му покажа как човек може да стане на крака. Ардън си дръпна един стол до инвалидната количка на стареца и седна на него. Небето през прозореца беше разсечено от розови ивици. Винаги ти е харесвало да гледаш изгрева, нали? Човек трябва да става рано, ако иска да постигне нещо. Господин Ричард знае, че това е като Евангелие. Напоете добре конете днес, сър. Искаш ли да те изчакам отвън? Попита Дан, но Джупитър не го пускаше и Ардън поклати глава. Ветеранът се намръщи, имаше чувството, че е излязъл на сцената по средата на пиеса, без да знае нито заглавието й, нито за какво се разказва. Толкова много се радвам, каза старецът, че двамата сте дошли да ме видите. Често си мисля за тях в последно време. Сънувам ги. Затварям очи и виждам всичко точно както беше. Бяха златни времена, така смятам аз. Златни времена. Той си пое дълбоко въздух. Е, още не съм свършен. Може да съм в инвалидна количка, но не съм свършен. Ардън хвана другата ръка на Джупитър. Дойдох да те видя, защото имам нужда от помощта ти, каза тя. Старецът не реагира за момент и младата жена си помисли, че не я е чул. Но после обърна глава и я изгледа въпросително. Моята помощ. Тя кимна. Смятам да намеря сияйното момиче. Устата на Джупитър бавно се отвори, сякаш имаше намерение да каже нещо, но от нея не излезе нищо. Помня историите, които ми разказваше, продължи Ардън. Не ги забравих през цялото това време. Вместо да избледняват, станаха по-живи и по-истински. Особено онези за сияйното момиче. Джупитър, трябва да я намеря. Помниш ли, че ми сподели какво е способна да направи тя за мен? Казваше, че може да докосне лицето ми и белегът ми да остане на ръцете й. След това щяла да си измие ръцете и така да го махне завинаги. Дан осъзна, че младата жена говореше за родилния си белег. Погледна я, но в момента цялото й внимание беше насочено към стареца. Къде е тя? Попита Ардън. Където винаги е била, отвърна Джупитър. Където винаги ще бъде. В края на пътя, където започва тресавището. Сияйното момиче е там. Помня, че ми каза, че си израснал в Лапиер. Оттам ли да започна търсенето? Лапиер, повтори старецът и кимна. Точно така. Започни от Лапиер. Там знаят за сияйното момиче и ще ти кажат всичко. Извинете, прекъсна ги Дан, но мога ли да ви попитам за кого говорите? Сияйното момиче е духовна лечителка, отговори Ардън. Тя живее в тресавището на юг от мястото, на което е израснал Джупитър. На Дан му се изясни картинката. Младата жена търсеше някаква духовна лечителка, която да махне родилния белег от лицето и бе дошла при този старец, за да й посочи пътя. Дан беше изморен и пребит, крайниците го боляха и главата му туптеше от болка. Честно казано се ядоса, че се е отклонил от пътя си и е рискувал да пътува помежду щатската магистрала заради подобна небивалица.
Каква е тя? Някаква водожрица, която пали тамян и хвърля кости наоколо? Не е водо 13, отвърна раздразнено Ардън. Тя е свята жена. Свята е, така е. Носи Божия фенер, каза Джупитър, без да се обръща конкретно към някой от двамата си събеседници. Смятах те за разумна жена. Духовните лечители не са истински. Една мисъл удари Дан като брадва между очите. Затова ли Джоуи те заряза? Защото разбра, че преследваш някаква фантасмагория? О, господин Ричардс, сър! Джупитър стисна по-силно ръката на Дан. Сияйното момиче не е фантасмагория. Тя е също толкова истинска, колкото мен и вас. Живее в онова тресавище много преди времето, когато баща ми е бил дете и ще е там дълго след като костите ми станат на прах. Видях я, когато бях на 8 години. Ето го сияйното момиче, върви по улицата. Старецът се усмихна при спомена и топлата розова светлина на ранното слънце се настани в бръчките на лицето му. Младо бяло момиче, невероятно красиво. Затова я наричат сияйното момиче. Също така носи фенер. Носи Божия фенер вътре в себе си и така лекува с допир. Да, сър, ето го сияйното момиче, върви по улицата и я следва тълпа. Насочила се е към къщата на госпожица Уордел, която е толкова болна от рака, че само лежи в леглото си и чака да умре. Тя ме вижда и ми се усмихва изпод голямата си лилава шапка и веднага разбирам коя е, защото мама каза, че сияйното момиче идва. Запявам, сияйно момиче, сияйно момиче. И тя докосва ръката ми, когато я протягам към нея. Веднага усещам фенера, който гори в тялото й, този лечебен божествен фенер. Джупитър вдигна поглед към Дан. Не бях усещал такава светлина, господин Ричардс. Не съм я усещал и от тогава. Казват, че сияйното момиче сложила ръце на госпожица Уордел и че черната жлъчка на рака веднага е изтекла. Отнело и 2 дена и 2 нощи и когато било сторено, сияйното момиче била толкова изморена, че трябвало да я занесат на ръце до лодката й. Госпожа Уордел надживя двама съпрузи и танцуваше на 90 години. И това не е всичко, което сияйното момиче направи за жителите на Лапиер. Ако ги разпитате, ще ви разкажат за всички хора, които е изцелила от рак, тумори и болести. Не, сър, с цялото ми уважение към вас, ще ви кажа, че сияйното момиче не е някаква фантасмагория, защото съм я виждал със собствените си очи. Вярвам ти, каза Ардън. Винаги съм ти вярвала. Това е първата крачка, отвърна той. Трябва да отидете в Лапиер. Пътувайте на юг и ще я намерите. Тя ще докосне лицето ви и ще оправи всичко. Повече никога няма да видите този белег. Искам да се оправя. Повече от всичко на този свят. Госпожице Ардън, продължи Джупитър, спомням си как се срамувахте от себе си и как се отнасяха другите с вас. Помня как ви наричаха и ви разплакваха. Но вие избърсвахте очите си, вдигахте брадичка и продължавахте напред. Струва ми се обаче, че все още плачете отвътре. Старецът погледна сериозно Дан. Ще се погрижите ли за госпожица Ардън? Слушайте, отвърна ветеранът, не съм този, за когото ме смятате. Знам кой сте, заяви Джупитър. Вие сте човекът, когото Бог е изпратил на госпожица Ардън. Моля. Точно така. Вие сте човекът, когато Бог е изпратил да заведе госпожица Ардън при сияйното момиче. Вие сте неговите ръце, които да я насочват в правилната посока. Дан не знаеше какво да каже, но се беше наслушал на достатъчно глупости. Освободи се от тънките пръсти на стареца. Ще те чакам отвън, изсунтя на Ардън и тръгна към вратата. Довиждане. Провикна се Джупитър след него. Помислете върху това, което ви казах, чувате ли? Навън източният хоризонт беше с цвят на лъскава мед. Въздухът вече миришеше на предстоящата влажна и агонизираща жега. Дан отиде до комбито, седна зад вулана и усети как потта започва да излиза през порите му. Отново се замисли дали да не остави куфъра на Ардън и да не потегли, но горещината изгони тези му мисли. В това си състояние нямаше да измине повече от няколко километра, преди да заспи зад вулана. Вече се унасяше, когато младата жена отвори предната врата. Изглеждаш много зле, каза тя. Искаш ли аз да карам? Не. Не ставай глупав, помисли си Дан. Почнеше ли да криволичи, щеше да го спре някоя полицейска кола. Почакай, казай, преди да се е качила в колата. Да, мисля, че ще е по-добре ти да караш. Ардън потегли по пътя, от който бяха дошли. Лекото олюляване на комбито беше истинско мъчение за костите на Дан.
Трябва да отбием някъде, каза той, когато се върнаха на Дарси Авеню. Видя един малък мотел отдясно, чийто знак обещаваше добра почивка, което му звучеше много добре. Зави и там. Ардън изпълни молбата му и спря под зелената тента на рецепцията на мотела. Един знак на прозореца съобщаваше, че всички стаи са по 10 долара на вечер, че има телефони в тях и че кабелната телевизия е безплатна. Искаш ли да наема стая за двама ни? Дан присви очи към нея. За двама ни. Ние не сме двойка. Имах предвид да наема отделни стаи. Аз също мога да поспя малко. О, да, добре. Няма проблем за мен. Тя изгаси двигателя и слезе от комбито. Как ти е фамилията? А? Фамилията ти. Ще ме питат на рецепцията. Фарол, отвърна той. От Шривпорт, ако те питат и за това. Връщам се след 2 минути. Дан отпусна глава назад и зачака. Да спре тук му се струваше логично, не би посмял да измине остатъка от пътя до Вермилиан през деня, дори да можеше да го стори. Състоянието му се влошаваше бързо. Сети се за лудия старец. Ето го сияйното момиче, върви по улицата. Сложила ръце на госпожица Лордел. Ракът веднага е изтекъл. Не бях усещал такава светлина, господин Рич. Ето ти ключа. Дан отвори очи и взе ключа, който му подаде Ардън. Слънцето беше станало по-силно. Младата жена ги закара някъде наблизо и незнайно как в следващия момент Дан вече вкарваше ключа в някаква врата и влизаше в малка, но чиста стая с боядисани в бежово стени от бетонни тухли. Той заключи вратата след себе си, отиде направо до леглото и легна в него, без да си махне бейсболната шапка или да си събуе обувките. Ако полицията внезапно нахлуеше тук, щеше да им се наложи да му нахлузят белезниците легнал. Цялото му тяло туптеше от болка. Беше се преуморил прекалено много, но не можеше да се предаде, защото го очакваше още път. 7-8 часа сън щяха да му се отразят много добре. Смяташе да пътува потъмно към блатистия район на Луизиана. Там познават сияйното момиче. Пътувай на юг и ще я намериш. Вие сте неговите ръце, които да я насочват в правилната посока. Луд старец. Аз съм убиец, това съм аз. Дан се обърна на една страна и сви колене до гърдите си. Вие сте неговите ръце. С тази мисъл той потъна в милостив и тих мрак. 13. Раят на сатаната. Знаете ли, че Елвис едва не се е отказал от пеенето, когато е бил младеж? Станал е шофьор на камион и е смятал, че ще бъде такъв. Казах ли ви, че аз бях шофьор на камион? Да, Айсли, отвърна изморено Флинт. Преди 2 часа. Имам предвид, че човек никога не знае докъде ще стигне в този живот. Елвис е смятал, че ще е шофьор на камион и вижте какъв стана. Същото се отнася и за мен. Само дето още не съм стигнал до там, за където съм тръгнал. Хе-ме, отвърна Флинт и позволи на очите си да се затворят отново. Слънцето беше достатъчно силно, за да накара и сянката му да се изпоти. Прозорците на кадилака бяха свалени, но нямаше дори намек за полъх. Колата беше паркирана на един страничен път под сянката на няколко плачещи върби, иначе нямаше да могат да стоят в нея през последните 12 часа. Флинт беше принуден да си свали сакото и да си разкопча ризата. Ръката на Клинт висеше от основата си малко под гърдите му и се свиваше от време на време, сякаш в някакъв летаргичен протест срещу жегата. Тези рефлекси забавляваха доста дълго мама, но сега тя спеше на задната седалка с изплезен език и малка лаквичка слюнка, която се образуваше на черния винил. Имаше само една напукана магистрала с дупки, по която можеше да се стигне от Хума до Вермилиан. Тя отведе Флинт и Пелвис по извития си гръбнак на юг през блатистия район в предутринния мрак и макар да не се виждаше нищо повече от някой и друг рибарски фенер край водата, те усетиха тежката и остра миризма на тресавищата. Минаха по дълъг бетонен мост и стигнаха до Вермилиан, който представляваше няколко разнебитени магазина и дървени къщи. 5 километра след моста намериха черен път от лявата страна, който минаваше през гора от закърнели борове и малки палми с остри листа и отвеждаше до боядисана в сиво хижа с закрита веранда. Хижата тъмнеше, а колата на Ламбърт не беше тук. Докато Пелвис и мама пикаеха в гората, Флинт отиде зад хижата и видя езеро Скей, но поради мрака не можеше да види колко е голямо то. Наблизо имаше навес за лодки, чието врати бяха заключени с катинар. Ловецът на глави смяташе, че Ламбърт не е идвал тук. Може би в момента пътуваше насам или пък не. Но по-добре, че го нямаше, защото Пелвис изпищя силно,
когато някаква палма го ободе в слабините, а мама изстреля залп от писклив лай, който накара Флинт да настръхне. Върнаха се обратно във Вермилион, където ловецът на глави използва телефона пред един магазин за стръв. Обади се в офиса на Смолтс и жената на смяна му обясни, че все още има зелена светлина да действа, което означаваше, че Ламбърт не е заловен. Флинт намери един страничен черен път на около 50 метра южно от разклонението за хижата, на който можеше да паркира кадилака и да има добра видимост през гората. Точно на него седяха от 4 часа, като се сменяха, спяха и ядяха понички с глазура, бисквити Орео, месни пръчици и други смъртоносни храни от торбата на Айсли. Бяха спрели на една бензиностанция южно от Лафайет, за да заредят и да вземат нещо за пиене. Флинт си купи пластмасова бутилка с вода, а Пелвис отвори портфейла си за стекюхов кутийки. Честна дума, каза имитаторът, докато отпиваше от последната кутийка с шоколадова напитка, това чудо е невероятно. Флинт не отговори, вече беше запознат с методите на Айсли да го въвлича в безсмислени разговори. Честна дума, наистина е невероятно, опита отново Пелвис. Имам предвид това малко приятелче във вас. Веднъж ходих на представление с изроди и видях бик с две глави, но той не може да се сравнява с вас. Ловецът на глави стисна здраво устни. Да, сър. Сръп, имитаторът изпи и последната глътка от напитката си. Хората ще си плащат, за да ви видят, сигурен съм в това. Аз бих си платил. Имам предвид, ако не можех да ви гледам безплатно, ще изкарате добри пари така. Ако решите да се откажете от професията си на ловец на глави, за да влезете в шоу-бизнеса, ще ви кажа всичко необходимо за... Затвори си устата. Флинт прошепна тези думи и веднага съжали, защото Пелвис отново беше успял да го заговори. Имитаторът бръкна на дъното на торбата и извади последните 3 бисквити Орео. 3 хапки и те останаха в историята. Той избърса устни с опакото на ръката си. Да си говорим честно. Някога мислили ли сте да се захванете с шоу-бизнес? Шегата на страна. Ще станете известен. Флинт отвори очи и погледна плувналото в пот лице на Пелвис. За твоя информация, отвърна студено той, израснах в пътуващ цирк. Нагледах се на достатъчно шоу-бизнес, така че се откажи, ясно? Били сте в цирк. Имате предвид в представление с изроди, нали? Флинт вдигна ръка и притисна показалец и палец в слепоочията си. О, господи, какво направих, за да заслужа това? Интересно ми е. Наистина. До сега не съм срещал истински изрод. Не използвай тази дума. Коя дума? Изрод. Сопна се Флинт и мама веднага стана и заръмжа. Не използвай тази дума. Защо? Няма от какво да се срамувате, нали? Пелвис изглеждаше искрено учуден. Мисля, ще се съгласите с мен, че има много по-лоши думи, нали? Айсли, ще ме убиеш, да знаеш. Ловецът на глави се насили да се усмихне, но от очите му се сипеше огън и жупел. До сега не съм срещал толкова. Толкова досаден човек като теб. Досаден, повтори Пелвис и закима замислено. Какво точно имате предвид с това? Твърдоглав. Глупав. Какво мислиш, че имам предвид? Усмивката на Флинт се изпари. По дяволите, какво не ти е наред? Да не си бил в единична килия през последните 5-6 години? Не можеш ли просто да млъкнеш и да си държиш устата затворена за 2 минути? Разбира се, че мога, отвърна с прихаво Пелвис. Всеки може да го направи, ако иска. Давай тогава. 2 минути мълчание. Имитаторът стисна уста и се вторачи право напред. Мама се прозя и отново легна да спи. Чий часовник ще използваме, за да засичаме? Попита той. Моя. Ще засичам на моя часовник. Слагам началото в този момент. Пелвис изсумтя и се зарови отново в торбата, но в нея нямаше нищо друго освен празни опаковки. Обърна последната кутийка и ухов опит да изцеди още няколко капки от нея, след което я смачка в юмрука си. Мисля, че е малко глупаво. Ето пак, почва се. Простена Флинт. Не можеш да издържиш 15 секунди. Не говоря на вас. Човек не може ли да си каже какво му е на ума? Господин Мърто, така като гледам, давате всичко от себе си, за да не потръгнат нещата между нас. Не искам нещата между нас да потръгват, Айсли. Искам просто да си седиш и да си затвориш устата. Ти и проклетото ти псе вече объркахте веднъж работата ми и няма да получите шанс да го направите отново.
Не хвърляйте вината върху мен и мама. Ние нямаме нищо общо. Флинт стисна волана с две ръце, а на бузите му избиха червени петна. Ръката на Клинт се вдигна нагоре и стисна въздуха, преди отново да се снижи. Просто мълчи и ме остави на мира. Можеш ли да се справиш? Разбира се. Да не съм някакъв досадник. Добре. Ловецът на глави затвори очи и отпусна глава на седелката. След около 10 секунди Пелвис попита. Господин Мърто. Флинт стисна зъби и насочи за червените си очи към имитатора. Някой идва, съобщи Пелвис. Ловецът на глави погледна през боровете към пътя. Някакъв автомобил, един от десетината, които бяха видели на пътя през целия ден, приближаваше от посока Вермилиан. След няколко секунди видяха, че не е комби, а камион с размерите навън. Превозното средство се приближи и Флинт успя да различи синия надпис от едната му страна – Бриско Просесинг Къмпани, а под него – Батън Руж, Луизиана. Камионът мина по край тях и продължи на юг. След малко се скри зад завоя. Не мисля, че Ламбърт ще дойде, каза Пелвис. До сега трябваше да е пристигнал. Ще чакаме тук. Нали ти обясних, че чакането е основна част от работата ни? Да, сър, съгласи се Пелвис, но откъде знаете, че вече не са го заловили? Можем да си седим тук до края на света. Флинт погледна ръчния си часовник. Часът беше 4 без 18. Айсли беше прав, време беше да се обади отново на Смолц. Но не му се караше обратно до Вермилиан, за да използва телефона, защото ако Ламбърт пътуваше насам, щеше да мине по моста и можеше да го види. Щеше да е много по-лесно да пипне бедлеца, ако онзи смяташе, че се намира в безопасност в хижата, отколкото да го преследва на север по магистралата. Флинт погледна пътя, по който беше продължил камионът. Трябваше да има някаква следа от цивилизация на юг. Той разгърна картата си на Луизиана, една от 6-те щатски карти, които винаги държеше в колата си, и намери Вермилиан на нея. На 7-8 км от него имаше друга точка, Чандалак, а 5 км след нея магистрала 57 свършваше на място, наречено Лапиер. След това имаше само тресавища чак до Мексиканския залив. Камионът отиваше някъде и там със сигурност щеше да има поне един телефон. Флинт запали двигателя и извади кадилака от скривалището му. Пренебрегна въпроса на Пелвис къде отиваме. И зави надясно. Силното слънце беше като огнена топка върху дългия черен капак на автомобила. На силната следобедна светлина видяха през каква местност са карали през нощта, от двете им страни равните, блатни земи бяха осеяни на места с виещи се канали от мътна вода, гъсти ниски палми и огромни стари дъбове. След следващия завой една кафява змия, която беше дълга около метър, се гърчеше на горещия асфалт от страната на Флинт и той предположи, че камионът я изгазил преди няколко минути. Полазиха го студени тръпки по гърба, когато мина през нея. На огледалото за обратно виждане видя как две големи птици, вероятно лешояди, се спуснаха към умиращото влечуго и започнаха да го разкъсват на парчета с клюновете си. Флинт не вярваше в поличби, но за всеки случай се надяваше това да не е такава. Пътуваха около 3 км, когато папратът оредя от дясната страна на пътя и слънцето заблестя в един синкав канал, който водеше началото си от зловещо тресавище. Точно пред тях имаше бяла дървена постройка с ламаринен покрив и знак, на който пишеше «Пристанище и хранителни стоки на Вермилиан». На пристанището бяха вързани няколко малки лодки. Един по-голям плавателен съд, Флинт си помисли, че риболовен катер заради мрежите и различните телфери на борда, тък му пристигаше и екипажът му завързваше въжетата за колчетата на пристанището. Там беше и камионът на Бриско Просесинг Къмпани, паркиран до дървената постройка, с обърната към водата карусерия. До пристанището, близо до избелял от слънцето знак, който рекламираше жива стръв, тютюн за дъвчене и пресен лук, имаше телефонна кабина. Флинт спря колата на настилка от натрошени черупки от стриди. Закопча ризата си и си облече широкото си сако. Стой тук, нареди на Пелвис, докато слизаше. Веднага се връщам. Направи точно 3 крачки към телефонната кабина, преди да чуе как се отваря с изскърцване предната врата на кадилака, и спътникът му слезе от колата с мама под ръка. Просто си свършете работата, каза имитаторът, когато ловецът на глави го изпепели с поглед. Отивам да взема някои жизнено важни неща. Искате ли нещо? Не. Жизнено важни неща, помисли си Флинт.
Не говореше ли така бабата от Селендори в Беверли Хилз? Почакай. Искам нещо. Вземи ми бутилка лимонов сок, ако има. И не споменавай нищо за Ламбърт, чули ме? Ако някой те пита, дошли сме да ловим риба. Ясно? Не смятате, че мога да се оправям сам, нали? Бинго, отвърна ловецът на глави, обърна гръб на Пелвис и влезе в телефонната кабина. Обади се в офиса на Смолтс. Флинте, каза той, когато шефът му вдигна. Каква е ситуацията с Ламбърт? Чакай малко. Той зачака, а потта се стичаше по лицето му. Сигурно беше 35 градуса, дори когато слънцето тръгна да се снижава на запад. Жегата беше повалила Клинт, който не помръдваше. Въздухът носеше задушната и неприятна воня на тресавището, а и собственото му тяло не миришеше особено приятно. Не беше свикнал да не е чист. Един джентълмен беше наясно с стойността на чистотата, на чистите и изгладени бели ризи и на изпраното бельо. Последните 24 часа бяха като ад на земята, а тези тресавища приличаха на рая на сатаната. От мястото си Флинт видя четирима мъже да разтоварват катера. Товарът беше зелен и каво кафяв люспест, с дълга му цуна, завързана с медна тел, и четири къси крака, които също бяха вързани с тел. Алигатори, осъзна Флинт. Хората разтоварваха алигатори, всеки от които беше дълъг около метър, метър и 20, сваляха ги от палубата на катера, отнасяха ги до камиона на Бриско Просесинг Къмпани и ги хвърляха в карусерията му. Работните дрехи на тези мъже бяха мокри и кални, а на палубата бяха струпани повече от 20 живи и гърчещи се влечуги. Флинт забеляза пети човек, той беше по-слаб от останалите, с дълга до раменете си в каворуса коса, сини дънки и тениска, на която пишеше Харвард. Стоеше настрани от работниците и като че ли ги наглеждаше. Внезапно мъжът погледна към Флинт и слънцето проблесна в кръглите стъкла на тъмните му очила. Ловецът на глави не отмести поглед, онзи също. Флинт. Смолтс се беше върнал на телефона. По последни новини Ламбърт още не е заловен. Къде си? На юг. В една адска дупка на име Вермилиан. Искам да знаеш, че в момента наблюдавам как няколко палячовци разтоварват истински алигатори от един катер. Трябва да ги попиташ дали нямат нужда от помощ, отвърна през смях Смолтс. Флинт реши да не се хваща за шегата. За малко да залови Ламбърт с нощи. Базикаш ме. Да не се появи в къщата на бившата си. Не, не там. Но го намерих. Мисля, че е тръгнал насам. Вероятно се е скрил в някоя миша дупка и ще излезе от нея, когато се стъмни. Флинт забеляза, че Харвард още го зяпа. Онзи направи знак на един от работниците, чернокож великан без риза и сбръсната глава, който беше висок около 1,95 м и тежеше поне 140 кг, да отиде при него и двамата заговориха с гъргове към телефонната кабина, докато другите продължаваха да разтоварват алигаторите и да ги хвърлят в карусерията. Смолтс, каза Флинт, Айсли ме побърква. Дори Бог не може да го накара да си затвори устата. Не знам какво си видял в него, но не става за тази работа. Човекът говори много, какво от това? Може да се окаже плюс. Притежава способността да изтощава хората. Да, много е добър в това. Но е бавен горе. Не може да мисли. Дори не искам да си представя какво ще стане, ако попадна в трудна ситуация и трябва да разчитам на него, казвам ти. Забрави Айсли за минутка. Не си чул новината, нали? Каква новина? Ламбърт вече е с две убийства. Около полунощ е убил собственика на един мотел извън Александрия. Застрелил го с пушка и след като онзи не умрял достатъчно бързо, решил да го пребие до смърт. Откраднал му комбито. Кабелните телевизии отразиха историята и сега е по всички канали. Ламбърт беше с комби, когато го намерих. Щях да го пипна, но бившата му съпруга му помогна да се измъкне. Е, на мен ми се струва, че Ламбърт се е превърнал в бясно куче. Човек, който е убил два пъти, няма да му мисли много да го направи и трети път, така че си пази задника. Задникът в момента е в магазина, отвърна Флинт. А, о, да, ха, виждаш ли, Флинт? Благодарение на Айсли си развил чувство за хумор. От липсата му на такт се притеснявам повече. Справях се доста добре в оцеляването, преди да ми го натресеш. Човекът трябва да научи някак занаята. Точно като теб. Смолтс млъкна за миг и изпусна тежка въздишка. Е, предполагам, че си прав. Ламбърт е прекалено опасен, за да обучаваш Айсли, докато го преследваш.
Никой от двама ви не ми е от полза, ако се озове в гроб, така че можете да приключвате там и да се прибирате. Краката на Флинт омекнаха. Имаше чувството, че земята ще се разтресе и небесата ще се разтворят. Смолтс му предлагаше изход от този кошмар. Още ли си там, Флинт? Ах, да, тук съм. Радостта му не трая дълго. Мислеше си немислимото, нуждаеше се от своя дял от наградата, за да покрие хазартните си дългове, и ако Ламбърт наистина смяташе да дойде в хижата потъмно, щеше да е глупаво да се предаде и да потегли за Шривпорт сега. Като се замислеше обаче, Ламбърт можеше вече да не е в Луизиана. Трябваше да вземе решение. Разполагаше с флакона с лютив спрей и смесинговия бокс в жабката на колата, а Клинт имаше своя Деринджер в малкия кобур под дясната му ръка. Куршумите на Деринджера не бяха особено мощни, но никой човек, дори някакво побесняло куче и ветеран от Виетнам, нямаше да може да бяга или да се бие с дупка в капачката на коляното. Ако Ламбърт се появи тук, ще го заловя. Ще останем до утре сутринта. Няма нужда да доказваш нищо. Знам какво можеш. Но побъркан тип като Ламбърт може да е ужасно непредвидим. Флинт изсумтя. Смолтс, ако не те познавах по-добре, щях да си помисля, че се тревожиш за мен. Ти си изключително добра инвестиция. Айсли също ще се окаже добра инвестиция, след като натрупа малко опит. О, разбирам. Казваш ми го, за да си знам мястото. Флинт избърса с ръкава си под та от веждите. Дългокосият мъж с тениска на Харвард отново наглеждаше хората си и не му обръщаше внимание. Ще остана още малко. Ако Ламбърт не се появи до 6 сутринта, ще се върнем. Добре, ти решаваш. Ще ти се обадя отново, като се стъмни. Флинт затвори. Целият беше плувнал в пот под сакото си и се чувстваше много неприятно. Въпреки това трябваше да изиграе играта. Видя, че Айсли не се е върнал при колата. Погледна през прозореца на магазина и го видя да яде сладоледен сандвич и да разговаря с дебелото червенокосо момиче зад касата. Пухкавото и лице подсказваше, че е във възторг. Флинт предположи, че не всеки ден имаше клиенти като Айсли. Забеляза една табелка, на която пишеше туалетна и имаше стрелка, сочеща другата страна на сградата. Той я последва до две врати, на които пишеше господа и дами. Вратата на господата имаше дупка на мястото на дръжката. Отвори я под съпровода на стенанията на изплашените алигатори, които хвърляха в камиона, те бяха комбинация от гърлено хълцане и пискливо врещене. Флинт предположи, че ще ги закарат в Батънруш, където ще ги превърнат в обувки, колани и дамски чанти. Това беше дяволски начин да си вадиш прехраната. Той влезе в малката туалетна, която миришеше на почистващ препарат и на други, по-неприятни миризми. На единия от двата писуара беше поникнал мъх, а в другия се бе образувало тъмно-жълто езеро, натъпкано с цигарени фасове. Дори не си направи труда да погледне в кабинките. Избра покрития с мъх писуар, на стената над който имаше монтирана машина за презервативи тропически нощи, откупча си панталона и започна да си върши работата. Докато се облегчаваше, се сети за думите на Смолтс. Човек, който е убил два пъти, няма да му мисли много да го направи и трети път. В такъв случай как така още беше жив, зачуди се Флинт. При срещата им Ламбърт тък му е извършил второто си убийство и е нямал какво да губи с трето, особено ако то беше екзекуцията на някакъв ловец на глави, който го беше проследил от Шривпорт. Защо беглецът не бе използвал пистолета, когато имаше тази възможност? Може би защото не искаше бившата му съпруга и синът му да стават свидетели? Било е самозащита, каза му жената. Той не е хладнокръвен убиец. Ламбърт се е превърнал в бясно куче, беше мнението на Смолтс. Каква беше истината? Ще оставя съдията да прецени, помисли си Флинт и се загледа в старата снимка на машината за кондоми, на която имаше някаква усмихната и тежко гримирана русокоса млада жена. Погледна надолу, за да се изтръска и закопчае. До пениса му се доближи острието на бръснач и той мигновено пресъхна. Вратата. Вратата се затвори. Спокойно, човече. Дръж се мъжки. Не ми пикай на ръката. Няма да ми хареса, ако ми се изпикаеш на ръката, може да трепна и да те резна. Дългокосият мъж с кръглите слънчеви очила и тениската на Харвард стоеше до Флинт. Гласът му беше нежен, почти женствен, с намек за южняшки акцент, но говореше, все едно беше на амфетамини. Не ти се иска такова нещо, човече, не, не ти се иска.
Няма да е приятно да те резна и да те изпръска цялата тази кръв. Ще стане голяма каша. Върджил, вземи му портфейла. Една голяма албаносова ръка се плъзна под сакото на Флинт и бръкна във вътрешния му джоб, като едва не се отърка в Клинт. Просто гледай напред, човече. Хвани си ръчката с две ръце. Точно така. Кола 54, къде си? 14. Няма значка, съобщи Върджил. Гласът му беше като въртяща се бетонобъркачка. Шофьорска книжка от Луизиана. Казва се Флинт Мърто. Адресът му е в Монро. Нашият човек Флинт. Бръсначът не помръдна. Той представляваше сериозна заплаха за 8 см свита плът на ловеца на глави. Не го надървяй, не го и отпускай. Ние контролираме ситуацията. Говори. За какво е всичко това? Съумя да попита Флинт, макар че гърлото му се беше свило. Бип. Грешен отговор. Аз задавам въпросите, Кемоса Б-15. Кой си ти и какво търсиш тук? Дойдох да ловя риба. О, да бе. Казва, че ще лови риба, Върджил. Какво ни подсказва носът ти? Флинт чу чернокожият да помирисва въздуха до лицето му. Не ми мирише на рибар, избоботи едрият мъж. Миризмата му е малко като на полицай, но... Онзи продължи да души. Има нещо много странно в него. Флинт обърна глава наляво и погледна тъмните очила. Харвард беше висок колкото него, в края на 40-те или началото на 50-те години. Беше слаб, с слънчев загар, а на измореното му и набръчкано лице беше избила сива четина. Косата му, някога пясъчно руса, бе посребряла. От дясното му ухо липсваше парче, изглежда, беше отхапано или простреляно. Тениската с името на този свещен университет беше на потни петна, а сините му дънки като че ли се крепяха на мръсотията по тях. Флинт завърши кратката си инспекция, като забеляза, че мъжът носеше меки обувки без чорапи. Не съм ченге, каза той и вдигна отново поглед към тъмните очила. Дойдох да ловя риба за уикенда, това е всичко. Облякал си най-хубавия си костюм за случая, а? Бил си целия този път от Монро до тук, за да хванеш някой голям сом, така ли? Ако ти си рибар, аз съм до Обигилис 16. Не е никакъв рибар. Върджил беше застанал от другата страна на Флинт. Внушителните му голи гърди бяха покрити с кал от алигаторите. Носът му беше голям и с широки ноздри. Носеше шарени къси панталони и 46-ти номер маратонки Найк. Рибата не кълве в тази жега. Цяла седмица не се е появил нито един рибар. Така е, съгласи се мъжът с бръснача. Кажи ни, Флинти, каква ти е играта? Слушайте, не ви знам кои сте, момчета, нито за какво е всичко това. Дойдох да ползвам туалетната. Ако искате да ме ограбите, няма проблем, вземете ми парите, но ще се радвам, ако разкарате този бръснач. Може би ти си този, който иска да ни ограби. Какво? Видях те да говориш по телефона, Флинти. Обади се на някого. На кого? Сигурно на Виктор Медина, а? Един от шпионите му ли си, Флинти? Не познавам никакъв Виктор Медина. Обадих се в службата си. С какво се занимаваш? Продавам за страховки. Мирише ми на лъжа, намеси се Върджил и отново подуши въздуха. Носът знае. Върджил има магически нос, Флинти. Да опитаме отново. С какво се занимаваш? Флинт не можеше да каже на тези блатни плъхове каква беше истинската причина да е тук. Щяха да поискат да вземат наградата. Започна да се гневи. Астронавт съм, каза той, преди да помисли по-добре. Какво ви интересува? О, астронавт, Върджил. Мъжът се ухили и показа зелени зъби, които имаха крещяща нужда от миене. Попаднахме на знаменитост. Какво ще кажеш за това? Ще кажа, че този тип иска да го направим по трудния начин, док. Така е. Док кимна и усмивката му се изпари. Нека да е по трудния начин. Върджил погледна в кабинката. Сега беше негов ред да се ухили. Хе-хе. Някой е забравил да пусне водата? О, мале, мале, мале. Док махна бръснача от пениса на Флинт и прибра острието с ловко движение на китката. Ловецът на глави се възползва от възможността да си закопчае ципа. Мисля, че това е работа за астронавт, нали? Определено. Върджил направи крачка към Флинт и го сграбчи за врата с огромната си ръка, а другата го стисна за дясната му китка и му изви ръката зад гърба. Ей, ей, почакайте малко.
Разкрещя се ловецът на глави, чието сърце се изпълни с истински страх, а ръката му беше пронизана от остра болка. Клинт се събуди и се разшава под ризата му, но Вирджил го мъкнеше като копасено към кабинката. Флинт сграбчи вратата с лявата си ръка и се опита да се освободи, но не успя да затрудни чернокожия мъж, който го подкоси и го принуди да коленичи на мръсния пот. Косъмчетата по гърба на Флинт настръхнаха, когато видя кафявата каша в мръсната туалетна чиния и големите колкото раци неща, които плуваха в мътилката. «Вкусно, вкусно!» каза Док. «Закуска за шампиони!» Вирджил натисна лицето на Флинт в туалетната чиния. Силата на чернокожия мъж беше невероятна и макар ловецът на глави да даваше всичко от себе си, за да му се съпротивлява, успяваше единствено да забави неизбежното. Не можеше да стигне до Дерингера и нямаше достатъчно въздух, за да нареди на Клинт да го вземе. Единствената му надежда беше да припадне, преди лицето му да стигне до пенестата, мътна повърхност. «Сър!» Док се обърна към дрезгавия глас зад него яхна. На прага на вратата, осветен от силното слънце отвън, стоеше Елвис Пресли. Док зяпна и не можа да излезе от вцепенението си дори когато Елвис Пресли свали слънчевите му очила с лявата си ръка и разкри светло-зелени очи, които примигаха на ярката светлина. «Извинете ме», каза имитаторът, вдигна другата си ръка, в нея държеше флакона с лютив спрей, който беше взел от жабката на кадилака и изстреля облак фина мъгла право в лицето на Док. Резултатът беше мигновен. Мъжът така изпищя, че косата на Елвис настръхна, залитна назад и започна да търка ранените си очи. Носът на Флинт беше на 5 см от бедствието в туалетната чиния, когато чу писъка и ръката на Вирджил пусна врата му. Ловецът на глави стовари лакътя си в гърдите на чернокожия мъж, но онзи само изсумтя и отиде да помогне на Док. «Бог да ми е на помощ», каза Елвис, когато видя размерите на Вирджил, който излезе от кабинката. Чернокожият мъж хвърли бърз поглед на Док, който се гърчеше в агония на пода и стискаше с две ръце лицето си, а после изгледа имитатора, все едно беше извънземно от друга планета. Шокът му трая не повече от 3 секунди, след които се хвърли напред като разярен бик. Елвис не отстъпи, а вдигна флакона с лютив спрей, за да го използва отново, но Вирджил предвиди намеренията му, извърна глава на една страна и вдигна голямата си ръка, за да си предпази лицето. Спреят намокри рамото му и го опари като адските огньове, но не можа да го спре. Той удари Елвис с цялото си тяло и едва не го извади от сините му велурени обувки. Имитаторът се блъсна в стената и бузите и коремът му се разтресоха. Вирджил удари китката му и му изтръгна лютивия спрей от ръката, след което го смаза с маратонката си Найк. Сграбчи го за врата и го вдигна във въздуха. Очите на Елвис се ококориха, докато се задушаваше, а ръцете му задращиха стискащите го пръсти. Флинт излезе с залитане от кабинката. Видя лицето на Елвис да се пълни с кръв и осъзна, че трябва да направи нещо, каквото и да е, при това бързо. Разтвори ризата си, извади Дерингера от кобура му и дръпна петлето. «Остави го на мира!» Изкрещя той, но Вирджил не му обърна внимание. Нямаше време за втори опит. Пристъпи напред, притисна двете цеви на Дерингера в задната част на коляното на чернокожия мъж и дръпна спусъка. Малкото оръжие само изпука, но силата на куршума си свърши работата и натруши капачката му. Вирджил изрева, пусна Елвис, падна на пода и се стисна за раненото коляно. «Ще припадна!» Простена имитаторът. «Божичко, не издържам!» «Ще издържиш!» Флинт видя пистолета си на пода, където Вирджил го беше хвърлил, прибра го и подхвана Елвис. «Хайде, размърдай се!» Изрита вратата с крак и изведе имитатора в горещината навън. Мъжете продължаваха да товарят алигаторите. Вероятно останалите трима работници си бяха помислили, че писъкът на Док всъщност е бил на жертвата му. А червенокосата магазинерка навярно беше прекалено изплашена, за да провери какво става, или пък бе свикнала с такива неща наоколо. Единият от работниците, който пренасяше гърчещ се алигатор по пристена, ги видя и се провикна. «Хей, Мич! Пипнали са Док и Вирджил?» Третият мъж беше на катера. Той бръкна под калната си жълта риза и извади пистолет още преди да се качи на пристанището. Определено беше време да се омитат от тук. Елвис, който не можеше да си стои на краката само до преди секунда, се превърна в заслужаващ възхищение спринтьор. Мъжът с пистолета произведе изстрел, който отчупи парче от тухла от стената на 20 см над главата на Флинт.
Ловецът на глави изстреля другия куршум на Деринджера, без да се прицелва, защото знаеше, че е извън обсега му. Всичките работници залегнаха на пристанището, а алигаторът се озова захвърлен по гръб. Флинт побягна към колата, където мама се скъсваше да лае на шофьорската седелка. Едва не я премаза, когато се намести зад вулана, а Пелвис седна върху торбата с бишкоти, чипси и бисквити на предната седелка. Флинт вкара ключа в запалването, двигателят изръмжа и колата тръгна на заден ход. Мъжът с пистолета още не се беше появил от завоя. Флинт настъпи педала на гъста додолу и двигателят зарева още повече. Онзи с оръжието най-накрая заобиколи магазина, зае поза за стрелба и се прицели в заминаващата кола. Залегни. Изкрещя Флинт и Пелвис наведе глава, стиснал с две ръце мама. Преди онзи да успее да дръпне спусъка, кадилакът се скри в укритието на гората и сърцето на ловеца на глави отново се върна на мястото си, от гърлото в гърдите му. Той продължи на заден ход още 50 метра, преди да стигне до сравнително чисто място, на което да обърне, и след това пак настъпи силно педала на гъста. Пелвис колебливо повдигна глава. Първите синини се появяваха на врата му. Тръгнах към туалетната и ги чух. Изграчи той надвое на вятъра и двигателя. Погледнах през дупката на вратата, където трябва да е дръжката, и ги видях, че се опитват да ви ограбят. Помня какво казахте, че лютивият спрей може да ослепи човек. Тези хора са луди, точно такива са. Лицето на Флинт плъщеше от пот, а очите му постоянно се стрелкаха от огледалото за обратно виждане към пътя. Камионът не ги беше последвал. Той намали, за да не полетят от някой от опасните завои в тресавището. Клинт все още се гърчеше, сякаш споделяше яростта му. Проклетите блатни плъхове се опитаха да ме удавят. Камионът го нямаше зад тях и Флинт отпусна още малко педала на гъста. Пелвис също постоянно се обръщаше назад, за да провери дали не ги следват. По лицето му бяха избили червени петна. Още не се виждат, каза имитаторът. След малко Флинт осъзна, или поне се надяваше да е така, че камионът въобще няма да ги погне. Черният път, на който бяха спрели по-рано, за да чакат Ламбърт, скоро щеше да се появи отляво. Време беше да рискуват. Какви бяха шансовете камионът да тръгне след тях? Навярно док още не виждаше, а Върджил щеше да има нужда от носилка. Флинт настъпи спирачките, когато наближиха черния път. Какво правите? Няма да спирате, нали? Изграчи Пелвис. Тук съм, за да пипна Ламбърт, отвърна ловецът на глави, слезе от магистралата и отново се скри в сянката на плачещите върби. Няма да се оставя шайка блатни плъхове да ме изплашат. Отдалечи се достатъчно по черния път, за да не бъде забелязан от пътуващите в двете посоки автомобили, след което отвори жабката, извади кутия с патрони за Деринджера и го зареди. Изгаси двигателя. И четиримата дишаха тежко. Мина една минута. Този пистолет-играчка може да свърши много добра работа, когато човек е назор, каза Пелвис, но не бих си заложил живота на него. Флинт не отговори. Минаха 5 минути, през които имитаторът си мърмореше нещо на себе си или на кучето си. След още 15 чуха приближаващо от юг превозно средство. О, господи, ето ги, идват! Каза той и се притаи на седалката си. Камионът мина покрай скривалището им, като се движеше в рамките на позволената скорост, и продължи напред. Не след дълго ревът му заглъхна. Мале! Пелвис се изправи и потръпна заради срязалата го болка в кръста. Ако нямаше толкова много сланини в коремната област на тялото, щяха да ометат пода на онази туалетна с него. За какво беше всичко това? Флинт поклати глава. По време на кариерата му на ловец на глави му се бяха случвали много странни неща, но това може би оглавяваше списъка. За какво беше всичко това? Док и Върджил не се опитваха да го ограбят, искаха да разберат кой е, защо е там и с кого е говорил по телефона. Проклет да съм, ако знам. Прибра Деринджера на Клинт обратно в кобура му. Добре ли си? Малко ме наболява тук-там, но иначе съм тип-топ. Флинт се ослушваше за сирена на линейка или полицейска кола. Ако ченгетата се появяха, щяха да развалят всичко. Имаше чувството обаче, че блатните плъхове нямат особено желание да се срещат с полицията. Почтените граждани не се разхождат наоколо с бръсначи и не заплашват да ти отрежат разни части от тялото. А и каква беше тази история с някакъв си Виктор Медина и опасенията им, че се опитва да ги ограби? Какво да им вземе? Камион с живи алигатори?
Нямаше никаква логика, но Флинт не беше бил целия този път, за да се тревожи за някакви си луди ловци на алигатори. Насочи вниманието си обратно към целта им, Ламбърт. Айсли постъпи глупаво, като изгуби лютивия спрей, не трябваше да го пуска, независимо от всичко. Без него задачата им ставаше още по-трудна. Господин Мърто, сър. Флинт погледна Пелвис и видя, че лицето му е пребледняло като мляко. До сега не съм виждал някой да го прострелват, каза имитаторът, видимо разстроен. Не са изстреляли по мен. Само като си помисля. И ми иде да се издрайфам. Ако ще го правиш, излез навън. Не ми цапай колата. Да, сър. Пелвис отвори вратата, слезе от нея и се заклатушка в гората. Мама скочи след него. Флинт изсумтя от отвращение. Човек, който не понасяше насилие и кръв, определено не ставаше за лов на хора срещу заплащане. Собствените му нерви се отпуснаха преди няколко минути, но щеше да вижда онази туалетна чиния в кошмарите си. Клинт отново се беше успокоил. Флинт погледна в смачканата чанта с хранителни стоки и остана приятно изненаден, когато намери малка зелена бутилка. Отвори лимоновия сок и отпи голяма глътка от него. Откакто се помнеше, тялото му жадуваше за киселина. Реши след няколко минути да отидат до хижата и да проверят дали Ламбърт не беше дошъл, докато ги нямаше. Все още не се чуваха сирени. Никой не се беше обадил на полиция и на линейка. Алигатори, помисли си Флинт. Защо беше нужно да пазят алигаторите с пистолет? Е, това не беше негова работа. Той трябваше да хване Ламбърт и да го върне в Шривпорт. Точно това смяташе да направи. Чу Айсли да повръща навън всичката вредна храна, която беше изял. Отпи още една глътка от зелената бутилка и си помисли, че това беше адски живот за един джентълмен. 14. Малките черепи. Дан беше един от първите, които стигнаха в селото. Небето беше пожълтяло от издигащия се дим, а въздухът бе изпълнен с миризмата на изгоряла плът. Чу стенанията, които наподобяваха приглушени тръмпети. Вървеше бавно напред през мъглата с стиснат пред него автомат М-16. Потта беше попила по гънките на униформата му, а сърцето му туптеше в гърдите му като далечна артилерия. Чува я на жена отпред, която извисяваше гласа си и утихваше. Грозният дим се виеше около него и се опитваше да го задуши. Мина покрай двама войници от своя взвод, единият от тях се обърна и повърна. В центъра на селото се издигаше димяща купчина от изкривени сиви форми. Дан се приближи до нея. Усещаше все по-силно жегата, която пареше на лицето му. Някои от селяните бяха паднали на колене и пищяха. Видя 4-5 деца да се държат за краката на майките си, а на лицата им се четеше шок. В изгорялата купчина подскачаха малки оранжеви пламъци. Наблизо беше захвърлена туба с бензин на американската армия, която вероятно бе открадната от хранилище за боеприпаси, оставени за примамка. Дан знаеше какво беше изгорено. Разбра още преди да види малките черепи. Преди да види въглената ръчичка, която се подаваше от купчината тела. Преди да осъзнае, че някои от тях не бяха изгорели до кокъл, а бяха издути, деформирани и розови като пърлени прасета. Някой стисна ръката му. Дан погледна сбръчканото и напоено от сълзи лице на стар виетнамец, който говореше нещо, изпълнен с ярост и ужас. Старецът протегна ръка към него и показа малък самолет от станьол в дланта си. Дан разбра. Беше направен от шоколадчето на Хърши. Виетконгците бяха дошли след тях и бяха намерили тази играчка от станьол, която беше доказателство за тайно съдружие с врага. Трудно беше да се прецени колко деца бяха екзекутирани. Плътта се беше разтопила и бе образувала лъскави локви, костите бяха почернели и слепени, а лицата бяха заличени. Старият виетнамец отстъпи с олюляване от Дан, като не спираше да мърмори, и показа обвинително дланта си на друг войник. После на трети, на четвърти. Накрая гласът го предаде и той млъкна, но ръката му продължи да показва причината за това клане на невинни. Дан отстъпи от изгорелите трупове с ръка върху устата и носа си. Коремът му се въртеше. Капитан Обри се опитваше да поеме контрол, като крещеше някой да хвърли пръст в пламъците, но лицето му беше пребледняло, а гласът му бе слаб. Дан извърна поглед от купчината и изгледа младия войник от Бостън с сините като метличи на очи, Фарол, който беше застанал до него и се взираше хипнотизирано в пламъците, когато старият виетнамец натика самолета от станьол в лицето му.
Дан трябваше да се отдръпне още повече от дима, за да не го задуши, трябваше да се махне от тази воня, но тя беше навсякъде, в панталоните, в косата и по кожата му. Трябваше да се измъкне от тази война, от смъртта, от безумните убийства и сковаващия ужас. Побягна към оризищата, но вонята продължаваше да е в ноздрите му. Страхуваше се, че ще остане с него до края на дните му. Дан падна в мократа растителност и зарови лице в кълта. Все още усещаше миризмата на изгоряло месо, когато вдигна глава. Димът се издигаше над него като тъмен покров, опитващ се да покрие слънцето. Нещо в него заплашваше да се срути и това го плашеше. Срутеше ли се, щеше да помете със себе си волята и дързостта, които показваше във всеки един момент, час и ден в тази своя обиколка на честта. Дан беше добър войник, изпълняваше заповедите и никога не обезумяваше, никога. Но с кафявата кал на лицето и черното отчаяние в душата си, той едва се пребори с ужасната нужда да стане и да побегне към джунглата и наблюдателните им постове изпод капаците на змийските им дупки, и след като стигне там, да дръпне спусъка на своя М-16 и да го държи, докато мунициите му свършат. Те щяха да се появят тихо мълком от сенките и да го нарежат на парчета. Никога не обезумяваше. Никога. Но беше усетил, че е стигнал до ръба на пропастта и стисна силно кълта в шепите си, за да не падне. Чувството бавно премина. Отново беше добре. Не, не беше добре, но щеше да се оправи. Смъртта и жестоките убийства не бяха нещо непознато по тези земи. Беше виждал гледки, които го караха да желая да е сляп, но трябваше да стане и да продължи напред, защото беше мъж и войник и трябваше да си свърши работата. Той се обърна по гръб и се загледа в издигащия се дим, в този мрачен пример на безумното човечество, в това отвратително послание. Воят от селото като че ли се усилваше и ставаше по-пронизителен, хор на агонията, и макар че Дан запуши уши с ръце пронизителен, макар че стисна силно очи и се опита нито да мисли, нито да чувства пронизителен, макар да се замоли на Бог да го измъкне от това място и да не получи друг отговор освен все по-пронизителния вой. Ах, каза той и се изправи с измъчена физиономия на лицето. Господи! Каза някой. Гласът принадлежеше на жена. Изкарам и ангелите. Воят. Все още го чуваше. Не знаеше къде е, тъй като разумът му беше замаян от дима на Виетнам. След няколко секунди осъзна, че не чува воя от селото от спомените му. Полицейска кола? Помисли си Дани го заля паника. Видя прозорец, опита се да стане и да тръгне към него, но крайниците му бяха схванати, а болката в главата му, премазваща. Седна на ръба на нещо, осъзна, че е легло, и притисна ръце в слепоочията си. Опитвам се да те събудя от 5 минути. Беше като умрял. И изведнъж стана толкова рязко, че си помислих, че ще минеш направо през стената. Дан почти не я чуваше. Слушаше сирената. Не знаеше дали е на полицейска кола, пожарна или линейка, но бързо се отдалечаваше. Разтри слепоочията си и се опита да се сети къде се намира. Мозъкът му като че ли беше заключен и той отчаяно затърси ключа. Добре ли си? Дан погледна младата жена, която седеше до него. Дясната страна на лицето й беше в тъмен нюанс на лилаво-червено. Родилен белег, който беше като ужасен завоевател. Спомни си, че името й е Арден. Арден Холидей. Не. Халидей. Спомни си онзи денонощен паркинг за камиони Каджун Кънтри, младия мъж с тениска на Ханой Джейнс и бейсболната бухалка с забитите по нея пирони, които подрънкваха по масата. Донесох ти барбекю, каза младата жена и му подаде бял плик, по който беше избила мазнина. Ресторантът е от другата страна на пътя. Коремът на Дан се сви от миризмата на печено свинско. Наведе глава в опит да мисли през болката. Не го ли искаш? Трябва да си гладен. Спа цял ден. Просто се махни от мен. Гласът му беше дрезгав и сърдит. Моля те. Добре, добре. Помислих си, че ще искаш нещо за ядене. Арден излезе от стаята. Спомените му се завръщаха на малки части, като пъзъл, който се нареждаше. Пистолетен изстрел. Умиращият е Мари Бланчард. Преподобният го и ни бухтите на съпругата му. Семейство Дикейн и изстрелът, който спука гумата на пикапа му. 15 000 долара награда. Сюзан и Чат в парк Базил. Бившата му съпруга, която му каза за хижата във Вермилиан. Ловецът на глави с фенерчето и Елвис Пресли, който викаше господин Мърто. Сега момичето.
Беше я закарал до Лафайет, за да види някакъв мъж в старчески дом. Господин Ричардс му беше името. Не, не, беше Джупитър. Старец, който говореше за някаква жена, сияйното момиче. Духовна лечителка, която живеела в тресавището. Щяла да махне белега от лицето. Вие сте неговите ръце, които да я насочват в правилната посока. Мотел в Лафайет. Там се намираше. Според Арден беше спал цял ден. Слънцето обаче още беше високо в небето навън. Присви очи в опит да види циферблата на ръчния си часовник и видя, че е 4:08. Шапката му. Къде е шапката му? Намери я на леглото до него. Ризата му се беше втвърдила от изсъхналата по нея пот, но не можеше да направи нищо по въпроса. Постоя още малко седнал в опит да събере достатъчно сили, за да стане. Вчера беше стигнал до ръба на възможностите си и сега трябваше да плати цената. Главоболието му намаля до известна степен, но костите му туптяха от болка в ритъма на сърцето му. Най-накрая успя да се изправи и да стигне до банята, като се олюляваше по пътя. В огледалото видя бяла маска за Хелоуин с хлътнали очи и посивяваща брада, която не можеше да е лицето му. Имаше душ кабина, която, за щастие, не беше пълна с подскачащи жаби. Пусна студената вода и навря главата си под струята. Хей! Арден се беше върнала. Облечен ли си? Дан остана под душа и съжали, че не беше достатъчно коравосърдечен, за да я заключи отвън. Искам да ти покажа нещо. Ще ти отнема само минутка. Колкото по-скоро се отървеше от нея, толкова по-добре. Спря водата, намери кърпа, за да си подсуши косата, и се върна в стаята. Младата жена беше седнала на стол пред кръглата маса до леглото, а върху нея бе разгънала карта. Все още носеше сините си дънки, но сега беше облякла чиста бежова блуза с къси ръкави. Уха, каза Арден, като го погледна, наистина изглеждаш като пребит. Дан разтри схванатите мускули на раменете си. Мисля, че заключих вратата, преди да си легна. Как влезе? Чуках, докато кокълчетата ми не се протриха. Не вдигаше и телефона си. Затова отидох да взема резервния ключ от дамата на рецепцията. Казах и, че пътуваме заедно. Погледни тук. Не пътуваме заедно, отвърна Дан и забеляза, че младата жена беше разпънала неговата карта на Луизиана на масата. Ето тук е Лапиер. Виждаш ли го? Тя сложи пръст на точката, където магистрала 57 свършваше в тресавището. На около 40 км южно от Хума. Не каза ли, че си тръгнал натам? Не знам. Казвал ли съм го? Да, спомена, че отиваш някъде на юг от Хума. Не, че има много варианти, така като гледам на картата. На къде си тръгнал? Дан огледа от по-близо разтворената карта. Лапиер беше на около 5 км от град на име Чандалак, който от своя страна беше на 7-8 км от Вермилион. На юг от Лапиер нямаше нищо друго, освен тресавищата на Теребон Париж. Няма да те карам повече. Можеш да хванеш автобус от тук. Да, сигурно мога, но предположих, че щом си тръгнал натам, ще ми помогнеш. Не, прекъсна я той. Не е възможно. Арден се намръщи. Не е възможно. Защо? Пътуваш натам, нали? Слушай, въобще не ме познаваш. Може да се окаже, че съм някой, с когото не желаеш да пътуваш. Какво означава това? Да не си банков обирджия? Дан отново седна на леглото. Ще те закарам до автогарата. Това е всичко, което мога да направя за теб. Арден седеше на стола, дъвчеше долната си устна и разглеждаше картата. След това погледна към него и го видя да слага възглавницата под главата си и да затваря очи. Може ли да те попитам един личен въпрос? Зависи, отвърна той. Има ли ти нещо? Имам предвид. Болен ли си? Определено не изглеждаш здрав, ако нямаш нищо против да ти го кажа. Дан отвори очи и погледна панелите на тавана. Нямаше смисъл да крие. Да, болен съм. И аз така си помислих. От какво? Спин? Левкемия. И мозъчен тумор. Свършен съм, на ръба на пропастта съм. Няма връщане назад. Арден не продума известно време. Даня чуда нагъва картата, или поне да се опитва да го направи, тъй като веднъж разгънати, картите ставаха много упорити зверове. Младата жена прочисти гърлото си. Сияйното момиче е лечителка. Чу Джупитър да го казва, нали? Също така го чух да ме нарича господин Ричард си да говори безсмислици. Това не са безсмислици. Отговори тя.
А и ти наистина приличаш на господин Ричардс. Той имаше брада и беше с твоите размери. Разбирам защо Джупитър се обърка. Дан отново се изправи до седнало положение, вратът му беше схванат болезнено, и я погледна. Слушай ме внимателно. Доколкото разбирам, искаш да намериш някаква духовна лечителка, която дори не мисля, че съществува, за да махне този белек от лицето ти. Мисля, че ще останеш много разочарована, ако се връзваш на измислиците на някакъв луд старец. Джупитър не е луд и това не са измислици. Сияйното момиче живее на онова място. Само защото ти не вярваш, не означава, че не е истина. Също така не означава, че е истина, защото ти искаш да вярваш. Не знам нищо за теб, нямам представа какво си преживяла, но мисля, че трябва да отидеш на кожен лекар, вместо да търсиш някаква духовна лечителка. Посещавала съм дерматолози и пластични хирурзи, отвърна следен тон Ардън. Всички ми казаха, че съм имала най-тъмното родилно петно тип портвейн, което някога са виждали. Не можеха да ми гарантират, че ще го премахнат изцяло или дори наполовина, без да ми оставят белези. Но така или иначе не можех да си позволя сумата за операциите. Прав си, че не знаеш нищо за мен. Определено нямаш представа какво е да имаш това нещо на лицето си и да го показваш всеки един ден от живота си. Хората гледат на теб като на някакъв изрод или като на някакво чудовище, което не трябва да се показва навън. Когато някой говори с теб, поглежда навсякъде, но не и в лицето ти, и веднага разбираш, че е отвратен или те съжалява. Смятат, че този белек носи лош късмет. Собственият ми баща ми го каза, когато бях на 6 години. Излезе да си купи цигари и повече не се върна, а майка ми вдигна бутилката и не я свали, докато алкохолът не я уби. От тогава живея в приемни домове и те уверявам, че никой от тях не беше рай. Младата жена млъкна и стисна мрачно устни. Когато бях на 15 години, продължи след дълга пауза тя, откраднах кола. Заловиха ме и ме пратиха в едно ранчо за проблемни младежи извън Сан-Антонио. Управляваше го господин Ричардс. Джупитър работеше в конюшнята, а съпругата му беше готвачка. Животът там не беше песен и ако нарушахме правилата, си спечелвахме наказания, но успях да завърша гимназия и да постигна нещо в живота си. Вероятно вече щях да съм мъртва или в затвора, ако не го бях направила. Помагах на Джупитър с конете, а той ми разказваше истории за сияйното момиче. Каза ми, че тя може да докосне родилния ми белек и да го накара да изчезне. Сподели ми къде е израснал и как всички там знаели за тази духовна лечителка. Ардън отново млъкна и присви очи, сякаш гледаше към някаква далечна картина в главата си. Тези истории бяха толкова истински. Изпълнени с светлина и надежда. Точно от това се нуждая сега. Разбираш ли, животът ми не е никак приятен. Изгубих работата си в фабриката на Goodyear, тъй като съкратиха почти цялата смяна. Трябваше да продам колата си. Кредитните ми карти ми носеха само неприятности, затова ги срязах с ножицата. Кандидатствах за работа в заведение за бързо хранене. Началникът само погледна лицето ми и ми каза, че позицията е заета и скоро няма да набират персонал. Същото се случи с още няколко други интервюта за работа, на които се явих. Закъснявам вече 2 месеца с найма си и не съм си плащала сметките. Разбираш ли? Имам нужда от ново начало. Трябва да се отърва от лошия си късмет веднъж и завинаги. Ако успея да намеря сияйното момиче и тя махне това чудо от лицето ми. Мога да започна наново. Нуждая се точно от това и поради тази причина изтеглих всеки цент от банковата си сметка, за да осъществя пътуването. Разбираш ли ме? Да, отвърна Дан. Осъзнавам, че не ти е леко, но търсенето на това сияйно момиче няма да ти помогне. Ако някога е имало такава жена, тя трябва вече да е мъртва. Той срещна празния и поглед. Джупитър каза, че сияйното момиче е живяла в тресавището много преди времето, в което баща му е бил дете. Нали? Джупитър спомена, че е отишла в Лапиер, когато той е бил дете. Каза, че била млада и красива бяла жена. Млада беше точната дума. Кажи ми как е възможно това. Ще го направя. Ардън най-накрая сгъна картата, преди да продължи. Сияйното момиче не остарява. О, сега разбирам. Дан кимна. Тя не е само духовен лечител, но е намерила и фонтана на младостта. Не съм казвала такова нещо. Младата жена се разгневи и белегът и придоби по-тъмен нюанс. Повтарям онова, което ми е казвал Джупитър. Сияйното момиче не остарява, а си остава млада и красива,
Вярваш ли на тези приказки? Да, вярвам. Аз. Просто вярвам, това е всичко. Дан изпита съжаление към нея. Ардън, каза тихичко той, някога чувала ли си за фулклор? Това са истории за личности като Джони Аплсийд, Пол Баниани. Сещаш се, хора, които са се превърнали в легенди. Може би много, много отдавна в онова тресавище е живяла духовна лечителка и след смъртта си се е превърнала в легенда, защото хората не са искали да я забравят. Затова са измислили истории за нея и са ги предали на децата си. По този начин тази жена никога няма да умре и винаги ще е млада и красива. Разбираш ли какво ти говоря? Нищо не знаеш. Сопна се Ардън. Сега сигурно ще ми кажеш, че Исус Христос е измислен? Виж, това си е твоя работа, няма да те спирам, ако си решила да обикаляш тресавищата и да търсиш някаква мъртва духовна лечителка. Дяволски си прав, че няма да ме спреш. Младата жена стана и взе картата. Ако бях толкова болна, колкото теб, щях да се опитам да намеря сияйното момиче. Нямаше да седя и да отричам съществуването й. Нещото, което ще те убие доста бързо, каза Дан, когато Ардън стигна до вратата, е на празната надежда. Ще го разбереш, когато остарееш още малко. Надявам се никога да не остарея чак толкова много. Ей, провикна се Дан, преди да излязла. Искаш ли да те закарам до автогарата? Ще тръгнем, след като се стъмни. Младата жена се поколеба с ръка на дръжката на вратата. Защо не искаш да тръгваш, преди да е станало тъмно? Трябваше да му зададе и другия въпрос, който я глождеше, и защо не носиш никакъв багаж? Дан отговори бързо. Потъмно е по-хладно. Не искам колата да прегрее. Освен това имам приятели там, където отивам. Не планирах да спирам. Аха. Той избягваше да я погледне в очите, защото подозираше, че е започнала да разбира кога не казва истината. Ще си взема един душ и нещо за ядене. Няма да е барбекю. Ти се обади на автогарата и разбери къде е. Дори да си хвана автобус за Хума, пак ще трябва някак си да стигна до Лапиер. Слушай, Ардън беше твърдо решена да опита отново, ще ти платя 30 долара, за да ме закараш до там. Какво ще кажеш? Не. Колко далеч от пътя ти може да е? Отчаянието беше стиснало здраво гърлото и променяше гласа й. Ще се сменяме зад вулана. Освен това никога не съм ходила там и. Сещаш се. Пътуващо само момиче може да си навлече неприятности. Затова платих на Джои да ме закара. Да, той определено се погрижи добре за теб. Надявам се да стигнеш на мястото, за което си тръгнала, но съжалявам. Не мога да те закарам. Ардън продължи да го гледа втренчено. Случваше се нещо много странно, помисли си тя. Счупеното стъкло на задната седалка на комбито, фактът, че пътуваше без дори четка за зъби и че се събуди едва когато чу сирената. Може да се окаже, че съм някой, с когото не желаеш да пътуваш, беше и казал той. Какво означаваше това? Ардън го изнервяше. Дан стана и си свали ризата. Тя видя очертанията на всяко едно ребро под бялата му кожа. Ако искаш да ме гледаш как се събличам и си вземам душ, няма проблем, каза той и започна да откопчава токата на колана си. Добре, махам се, отвърна младата жена, когато мъжът си свали ципа. Аз съм в съседната стая. Повикай ме, когато си готов. Ардън излезе навън. Дан затвори вратата в лицето и заключи. Въздъхна от облегчение. Стана му ясно, че младата жена се опитва да разбере какво не е наред с него. Не трябваше да я качва, тя беше усложнение, от което не се нуждаеше. Сега нямаше какво повече да направи, освен да си вземе душ и да се опита да се отпусне, ако можеше. Нуждаеше се от някаква храна, която щеше да го накара да се почувства много по-добре. Тръгна към банята, но преди да я стигне, го обзе любопитство, включи телевизора и започна да преглежда каналите в търсене на някоя местна новинарска програма. Намери си NN, но сега говореха за финанси. Изключи телевизора. След няколко секунди обаче го включи отново. Определено нямаше да влезе в националните новини, но реши да намери някоя местна програма, за да види дали Лафайет ще отразят деянията му. Чувстваше се мръсен като калник на трактор в кална нива, затова влезе в банята и завъртя кранчетата до край. Ардън отиде на рецепцията, за да върне резервния ключ. Дребничката и приятна рецепционистка вдигна очилатия си поглед от кръстословицата във вестника на Лафайет. Приятелят ви добре ли е? Да. Беше много изморен и не ме е чул да чукам.
Ардън остави ключа на рецепцията. Можете ли да ми кажете как да стигна до автогарата? Ще видя какъв е адресът в телефонния указател, за да ви го запиша. Жената бръкна с осеяната си звени ръка в едно чекмедже. Къде планирате да ходите? Първо до Хума. После ще продължа още на юг. Няма кой знае какво на юг от Хума, освен Блатистия район. Роднини ли имате там? Не, просто пътувам сама. Пътувате сама. Ами приятелят ви? Той. Ще ходи другаде. Боже, не бих отишла в онези тресавища сама, това е сигурно. Жената беше сложила пръст на адреса на автогарата, но бе сметнала, че първо трябва да отправи предупреждението си. Там живеят всякакви селяци и езичници, които не се съобразяват с никакви закони, освен със своите. Погледнете тук. Тя вдигна вестника и го натика в лицето на Ардън. Навсякъде пишат за рейнджера. Виждате ли? Ардън видя. Заглавието гласеше: «Рейнджер от Теребон все още е в неизвестност», а под него, с по-малки букви, беше написано: «Синът на градския съветник на Лафайет, Жирадо». На снимката беше едър и непоколебим млад мъж с полицейска униформа и широкопола шапка. «В неизвестност е от вторник», обясни жената на рецепцията. Превърна се в голяма новина през изминалата седмица. Този човек ходеше прекалено често в онези тресавища и те го погълнаха, можете да се обзаложите. Съжалявам за случилото се, отвърна Ардън, но то няма да ме спреда. Тя млъкна, защото погледът ѝ попадна на заглавието на статия в долната част на страницата. Второ убийство на сметката на шрифпортския бедлец. Имаше и снимка на брадат мъж, от която сърцето ѝ се сви. Снимката не беше от най-добрите, не бе правена на особено силна светлина, явно бе взета от някой документ, но човекът беше разпознаваем. Той беше без шапка и не се усмихваше. От тогава бе изгубил около 10 кг или повече. Под снимката беше написано името му – Даниел Луис Ламбърт. Намерили са лодката му, каза жената на рецепцията. А? Ардън вдигна поглед. Стомахът ѝ беше станал на топка. Лодката на Джак Жирадо. Намерили са я, но нямало никаква следа от него. Познавам родителите му. Всяка съботна сутрин закусват в Шонис по-надолу от тук. Много обичаха момчето си и ще приемат загубата му много тежко. Ардън отново зачете статията. Бих била много внимателна в онзи блатист район, настоя жената на рецепцията. Онези лоши хора са се погрижили един рейнджер да изчезне. Тя взе едно листче, за да запише адреса на автогарата на него. Ардън беше на път да припадне, когато осъзна, що за човек наистина бе Дан Фарол, не, Дан Ламбърт. Ветеран от Виетнам с татуировка на змия на дясната предмишница. Той бе застрелил и убил управителя на кредитния отдел на банка в Шрифпорт. Беше застрелил и пребил до смърт някакъв мъж в мотел извън Александрия и му бе откраднал комбито. О, господи, прошепна тя. Извинете. Жената на рецепцията повдигна сребристите си вежди. Този мъж, той. Човекът, когато Бог е изпратил на госпожица Ардън. Джупитър го каза. Вие сте човекът, когато Бог е изпратил да заведе госпожица Ардън при сияйното момиче. Вие сте неговите ръце, които да я насочват в правилната посока. Не, Дан Ламбърт беше убиец. Така твърдеше вестникът. Той беше убил двама души, така че какво щеше да го спре да я убие, ако решеше. Но човекът беше болен и всеки, който го видеше, щеше да го разбере. Ако искаше да я убие, защо просто не беше отбил от магистралата, преди да стигнат в Лафайет? Казахте ли нещо? Попита жената на рецепцията. Аз? Да. Имам предвид. Не съм сигурна. Не сте сигурна. За какво? Ардън се вторачи в снимката. Човекът, когато Бог е изпратил. Много и се искаше да повярва на това, да се увери, че съществува някаква космическа, невидима сила, която я беше довела тук и сега. Но ако Джупитър грешеше, то тогава какво означаваше това за вярата му в сияйното момиче? Ардън усети как нещо в нея започва да се срутва и се разтревожи, че когато рухнеше напълно, нямаше да остане нищо, което да я държи цяла. Какво? За автогарата. Искате ли да ви обясня как да стигнете до там? Не е далеч. Стените я притискаха. Трябваше да се махне от тук и да намери спокойно място, на което да помисли. Може ли да взема това? Ардън вдигна страницата на вестника по начин, по който жената нямаше да види снимката на Дан. Разбира се, вече го прочетох. Не искате ли да?
Ардън вече излизаше през вратата. Предполагам, че не, каза рецепционистката, когато вратата се затвори. Искаше и се да попита младата жена дали този белек на лицето болеше, но сметна, че няма да е тактично. Много лошо, това момиче щеше да е много красиво, ако лицето й не беше обезобразено. Но такъв беше животът, нали? Човек трябваше да балансира между доброто и лошото и да извлече най-доброто от тях. Въпреки това беше много лошо. Жената отново се захвана с кръстословицата си. Следващата дума беше с 4 букви, а определението й гласеше съдба. 15. Истината. Дан беше излязъл от банята и се подсушаваше, когато чу някой да произнася името му. Погледна телевизора. Лицето му, снимката от шофьорската му книжка, го гледаше от екрана. Смяташе, че е подготвен за шока, но грешеше. В този момент се почувства едновременно ударен в корема и залят с ледена вода в гърба. Водещият говореше за застрелването на Емари Бланчард и кадрите, които вървяха, бяха на полицейски служители на место престъплението в Първа търговска банка. И тогава кошмарът стана по-лош, защото на екрана се появи разстроено лице, около което падаха грозни червени кадрици. То говореше в микрофона на репортера. Този човек полудя, когато разбра, че знаем кой е, каза Хана Дикейн. Двамата с Харман се опитахме да го спрем, но той обезумя. Изтръгна пушката от ръцете на съпруга ми и го гръмна пред мен. После този тип. О, мили Боже, беше ужасно. После този тип започна да налага Харман с пушката по главата. Не бях виждала толкова подивял човек през живота си. Нямаше какво да направя. Камерата показа ужасния мотел почивка, заснет на дневна светлина, след което се премести на усъкътения пикап. На песъчливата земя имаше кръв. Дикейн беше обявен за мъртъв рано тази сутрин в болницата в Александрия, съобщи водещият. Колената на Дан се подкосиха. Той седна на ръба на леглото и зяпна. Полицията смята, че Ламбърт е тръгнал към Нейпълс, Флорида, където живее най-близкият негов роднина. Господи! Помисли си Дан. Замесиха майка му в тази работа. Но според очевидци той е бил забелязан в Нови Орлеан и Батънруш. От полицията в Александрия научихме, че Ламбърт се представя под името Фарол и трябва да се счита за изключително опасен. Напомняме, че Първа търговска банка в Шривпорт дава 15 000 долара награда за него. Номерът, на който можете да се обадите, ако имате някаква информация, е 555-9045. На екрана отново се появи снимка на Дан. Ламбърт е на 42 години, с кестенява коса, кафяви очи, висок е. Дан стана и изключи телевизора. Наложи му се отново да седне на леглото, защото костите му бяха като от гума, а главата му бе замаяна. Гневът му започна да расте. Що за проклети глупости се опитваше да пробута тази жена? Не, тя не се опитваше, тя беше свършила много добра работа с тези нейни фалшиви сълзи и всичко останало. Дан разбра какво беше станало. Кучката бе убила съпруга си и никой нямаше да прозре, че лъже. Усети как примката се затяга около врата му. Кой щеше да му повярва, че не е убил Дикейн? Съвсем скоро медиите щяха да го изкарат кръвожаден дявол, който убива всеки, изпречил се на пътя му. С снимката му по телевизията, наградата, издирването на комбито. Шансовете му да стигне до Вермилион не бяха големи, камо ли да успее да напусне страната. Дан притисна длани в лицето си. Сърцето му биеше силно, а слепоочията му туптяха. Колко далеч щеше да стигне? Беше му пределно ясно, че пътуването през нощта нямаше да го спаси и рано или късно властите щяха да го заловят. Времето му бързо изтичаше. Какво трябваше да направи, да се опита да продължи, или просто да се откаже и да се обади на полицията? Какъв беше смисълът да продължава да бяга? Нямаше как да отърве затвора, нито пък болестта, която изяждаше живота му. Обезумях, обезумях, помисли си Дан. Къде можеш да избягаш, когато всички пътища са завардени? Нямаше представа колко време е седял така, с затворени очи и наведена глава, докато мислите му се щураха като мишка в лабиринт. Някой почука колебливо на вратата. Дан не отвърна нищо. Онзи отново почука, този път малко по-силно. Махай се. Провикна се ветеранът. Сигурно беше тя. Или полицията. След малко щеше да разбере. Последва дълго мълчание, което накрая беше нарушено от гласа на Ардън. Искам. Да поговорим за минутка. Просто си върви и ме остави на мира. Моля те.
Тя мълчеше и Дан си помисли, че си е тръгнала. След малко обаче чу шумолене под вратата и нещо беше пъхнато в стаята му. Страница от вестник. Дан осъзна, че лошите новини са на път да станат още по-лоши. Завърза кърпата около кръста си, отиде до вратата и вдигна страницата. В долната й част имаше снимка, същата, която видя по телевизията. Второ убийство на сметката на шрифпортския бедлец, гласеше заглавието. Той отключи вратата и я отвори. Ардън отстъпи крачка назад. Половината й лице беше пребледняло от страх. Над главата си беше вдигнала гаечен ключ, взет от багажника на комбито. «Не ме докосвай», каза тя. «Ще ти разбия главата». Двамата се гледаха един друг за няколко секунди като две изплашени и плахи животни. Най-накрая Дан наруши мълчанието. «Е, привлече вниманието ми. За какво искаше да говорим?» «Това си ти, нали? Убил си двама души?» «Аз съм», отговори той. «Но не съм убил двама души. Само онзи в Шрифпорт». «О, това трябва да ме успокои ли?» «Точно сега не ми пука как се чувстваш. Не ти ще ходиш в затвора. Предполагам, че вече си се обадила в полицията. Може и да съм го направила. Може и да не съм. Видя, че дават 15 000 долара награда за главата ми, нали? Трябва да стигнат, за да махнеш белега от лицето си. Виждаш ли? Това може да се окаже щастливият ти ден. Не се опитвай да ми избягаш, предупреди Гордън. Кълна се, че ще те халосам. Не го правя. Къде ще отида само по кърпа? Имаш ли нещо против да се облека, преди полицията да дойде? Не съм им се обадила. Поне не още. Е, направи каквото е необходимо. Аз май приключих с бягането. Дани обърна гръб и тръгна към стола до вратата на банята, на който бяха оставени дрехите му. Ардън не влезе в стаята. Тя го гледаше как маха кърпата и си обува бельото и чорапите. Тялото му беше слабо и жилесто, а гръбначният му стълб беше изпъкнал под кожата на гърба му. Мускулите му изглеждаха свити и безполезни. Нямаше нищо заплашително в него. Ардън свали гаечния ключ, но остана отвън. Дан си облече първо тениската, а после и дънките. Седна на стола, за да си сложи обувките. «Не съм убил човека в Александрия», каза и той. «Доколкото мога да навържа нещата, съпругата му го е направила и сега обвинява мен. Да, откраднах им комбито, но го направих, защото проклетата жена гръмна гумата на пикапа ми. Гръмна и мъжа си с пушката, докато се целеше в мен, но когато избягах, той още беше жив. Пребила го е до смърт и е казала на полицията, че съм го направил аз. Това е истината». Ардън преглътна с усилие, защото страхът я беше стиснал здраво за гърлото. Във вестника пише, че си полудял в банката. Застрелил си някакъв мъж. Твърдят, че си въоръжен и опасен. Частта с полудяването е вярна. Банката искаше да ми отнеме пикапа. Той беше последното, което ми остана. Скарах се с охранителя, управителят насочи пистолет в мен. Просто се случи. Не съм въоръжен и никога не съм носил оръжие. Предполагам, че трябва да се чувствам поласкан, че ме смятат за толкова опасен, но грешат. Дан се отпусна на стола и сложи ръце на подлакътниците му. Сериозен съм за частта с парите. Ти трябва да ги вземеш. Обади се на властите, а аз ще остана точно тук. Здравият ти разум ми казваше да отиде в стаята си и да се обади по телефона, но тя се поколеба. Защо не се предаде веднага след като си застрелил този човек? Паникьосах се. Не можех да мисля трезво. По-рано ти казах истината, болен съм от левкемия. Лекарите не ми дават много време и не искам да го прекарам в затвора. Тогава как така ще си седиш и ще ме оставиш да се обадя на ченгетата? Така или иначе някой ще го направи. Смятах, че ще успея да напусна страната, но... Няма смисъл да се опитвам да избягам, когато името и снимката ми са по всички телевизии и вестници. Така само наранявам семейството си. Семейството ти. Женен ли си? Имам бивша съпруга. И син. Отбих се в Александрия, за да ги видя, затова отседнах в онзи проклет мотел. Бях тръгнал към място на име Вермилиан. Там има хижа, в която смятах да се укрия за известно време, докато реша какво да правя. Дан поклати глава. Вече няма смисъл. Ардън не знаеше какво да очаква, но определено не беше това. След като прочете статията във вестника, отиде в комбито да го претърси. Опитваше се да намери пистолет.
В багажника откри гаечния ключ, а в жабката две стари разписки, за жабешки бутчета, а не за нещо друго, издадени на Хана Дикейн от ресторант Синия залив. В интерес на истината 15 000 долара щяха да я измъкнат от финансовите и затруднения и да й останат пари за кола, но след като се разплатеше, пак нямаше да има за пластична операция. Лекарите й бяха казали, че ще са необходими две или три операции и не можеха да обещаят какви ще бъдат резултатите. В момента обаче пред нея седяха 15 000 долара, които можеше да вземе, ако ги искаше. «Давай», прикани Адан. «Обади им се, не ми пука». «Ще го направя. След малко». Адан се намръщи. «Щом си толкова болен, защо не си в болница?» «Някога стъпвала ли си в болница за ветерани?» «Бях в такава известно време. Хората там чакат да умрат, викат и плачат в съня си. Нямам намерение да си замина по този начин. Освен това през повечето дни все още мога да работя. Дърводелец съм. Искам да кажа, че бях такъв. Слушай, ще се обаждаш ли на полицията, или искаш да ти разкажа историята на живота си?» Ардън не отговори. Спомни си как се чувстваше, докато караше онази открадната кола, даваше газ до дупка от никъде за никъде и се опитваше да изпревари действителността, когато колата на щатската полиция я погна с включена сирена и буркан. Спомни си как штракнаха белезниците на китките и раздиращия тъмен ужас, който беше проникнал през дръзката и защита. Имаше много да учи през онези дни. Ако не бяха малцината като господин Ричард си Джупитър и съпругата му, уроците щяха да отидат на халост, като хвърлени семена в посипана с камъни земя. Краденето на кола не беше като убийството, разбира се, и може би мястото на Дан Ламбърт беше в затвора, но Ардън не бе сигурна дали тя трябваше да го вкара там. «Искам да направя нещо за себе си», каза Дан, докато размишляваше над ситуацията. Той се изправи, сърцето на младата жена се разтоптя отново и отиде до телефона на нощното шкафче до леглото му. Набра оператор и поиска да го свържат с Александрия. «На кого се обаждаш?» Пръстите на Ардън бяха побелели от стискане на гаечния ключ. «Бих искал да ме свържете с полицейския участък», каза Дан на оператора в Александрия, когато се свърза. «С главния полицейски участък». «Какво правиш?» Попита невярващо Ардън. «Да не се предаваш сам». Тихо, скастрия той и зачака да му отговорят. «Полицията на Александрия», говори сержант Гилпарадин. «Здравейте, сержант, казвам се Дан Ламбърт. Мисля, че ме издирвате». Не последва отговор, а само изненадано, или подозрително, мълчание. «Това някаква шега ли е?» «Не е шега. Просто ме изслушайте. Не съм убил Харман Дикейн. Видях как съпругата му го застреля с пушката, но когато се махнах оттам, той все още беше жив. Явно е решила да го пребие до смърт и да хвърли вината върху мен. Разбирате ли какво ви казвам?» «Ами, аз... Почакайте малко, ще ви свържа с...» «Не. Сопна се Дан. Прехвърлите ли ме, затварям. Казвам ви, онази жена е убила съпруга си. Ако проверите пушката за отпечатъци, няма да намерите нито един от моите. Ще го направите ли заради мен?» «Аз... Трябва да говорите с капитана». Приключих с говоренето. Дан затвори. «Не мога да повярвам какво направи току-що. Нали знаеш, че ще проследят обаждането? Просто исках да ги накарам да започнат да мислят. Може би ще проверят за отпечатъци и ще зададат на онази проклета жена още въпроси. Както и да е, те не знаят, че обаждането не е направено от Александрия. Все още имаш достатъчно време, за да ме предадеш. Да не би да искаш да влезеш в затвора. Това ли е?» «Не, не го искам», отвърна Дан. «Но нямам голям избор, нали?» Ардън трябваше да направи следващата крачка, да изпробва себе си и него. Пое си дълбоко въздух, влезе в стаята и затвори вратата след себе си. Застана с гръб към нея и с готов за употреба гаечен ключ, в случай че и се нахвърляше. Ветеранът повдигна вежди. «Поемаш риск, като стоиш в една стая с мен, нали знаеш?» «Все още не знам. Така ли е?» Той и показа дланите си и седна на ръба на леглото. «Каквото и да си намислила, сега е моментът да ми го споделиш». «Добре». Ардън направи две крачки към него и отново спря. Продължаваше да изпробва собствените си нерви и намеренията му. «Не искам да те предавам. Това няма да ми помогне». 15 000 долара са много пари, напомни и Дан. «Можеш да си купиш».
Искам да намеря сияйното момиче, прекъсна го младата жена. Затова съм тук. Да намеря сияйното момиче и да махна това нещо от лицето си. Не ме интересува нищо друго. Нито парите, нито защо си убил някакъв човек в Шривпорт. Настоятелните и сини очи бяха непоколебими. Виждала съм я в сънищата си, но не знам как изглежда. Смятам обаче, че се доближавам до нея, по-близо съм от всякога. Не мога да се откажа сега. Дори за 15 000 долара. Те биха стигнали за операция, нали? Лекарите не са сигурни дали могат да махнат петното. Постоянно повтарят, че отстраняването му може да остави също толкова лош белег. Тогава какво ще постигна? Може да стане по-лошо, ако въобще е възможно подобно нещо. Не, няма да го направя по този начин, не и след като съм толкова близо. Не мислиш трезво, каза Идан. Лекарите са най-добрият ти шанс. Сияйното момиче. Е, наясно си какво мисля за нея. Така е. И това няма значение. Искам да ме закараш до Лапиер. Мъжът изсумтя. Сега вече съм сигурен, че си изгубила разсъдъка си. Осъзнаваш с кого разговаряш, нали? Вчера убих човек. Пътувам с открадната кола, която в момента е отвън на паркинга. Не знаеш дали няма да опитам да те убия, ако ми се отвори възможност, а ти искаш да пътуваш още 150 км с мен в блатистия район на Луизиана. Не мислиш ли, че си насилваш късмета? Ако смяташе да ме нараниш, щеше да го направиш между спирката за камиони и това място. Вярвам ти за случилото се в мотела. Нямаш пистолет в колата и не носиш такъв. Аз съм въоръжена с гаечен ключ и смятам, че мога да ти избягам. Може би е така, но не можеш да избягаш на полицията. Някога да си чувала, че да помагаш на беглец от закона е престъпление? Ако полицията ни спре, ще им кажа, че не съм знаела кой си. Няма да ти коства нищо да го потвърдиш. Даня изгледа дълго и навъсено. Вече знаеше, че живота ти не е бил никак лек и тази нейна мания по сияйното момиче се беше влошила, когато нещата в живота й бяха започнали да се разпадат. Предвиждаше само разочарование за нея, но не беше в позиция да спори. Тя беше права, нищо нямаше да му коства да потвърди. Сигурна ли си за това? Да. В интерес на истината Арден не беше сигурна дали може да му се довери, докато не се беше обадил в Александрия. И все пак щеше да задържи гаечния ключ още известно време. Дан стана и тръгна към нея. На младата жена и мина през ума да отстъпи към вратата, но не го направи. От опит знаеше, че веднъж покажеш ли страха си на един кон, животното никога вече няма да те уважава. Същото се отнасяше и за хората. Той протегна ръка към нея и тя вдигна гаечния ключ. Дан се спря. Бейсболната ми шапка, каза й. На стола зад тебе. Арден отстъпи настрани, за да го пусне да мине. Ветеранът сложи шапката си и си погледна ръчния часовник. Часът беше 5:34. Сенките се удължаваха през прозореца навън, но нямаше да се стъмни преди 7. Искам да пътувам по черните пътища, каза Айдан. Така е по-безопасно, но и по-бавно. Възможността да се натъкнем на щатски полицай е по-малка. Или поне се надявам да е така. И нямам намерение да ти се нахвърля, така че можеш да оставиш това чудо. Той кимна към инструмента в ръката й. Арден не го свали и това го накара да присвие очи и да й каже, ако ми нямаш доверие сега, само се замисли как ще е след 2 часа, когато се стъмни и няма никой на около километри наред. Младата жена бавно свали ръка. Добре, чудесно. Нямаше да ми хареса да кихна и заради това да ми разбиеш главата. Имаш ли дезодорант? Дезодорант, повтори Дан. Нуждая се от такъв. Също ми трябва паста за зъби или вода за уста, каквото имаш. Няма да откажа и аспирин. В куфара ми са. Ще ги донеса. Няма проблем, ще дойда с теб. Ветеранът я видя как отново настръхна. Моята стая, твоята стая, колата, какво значение има? По-добре си помисли дали си сигурна за това, преди да тръгнем. Арден осъзна, че рано или късно щеше да се наложи да се обърне с гръб към него. Хайде, каза тя и мина първа през вратата с свит стомах. Дан си сложи ролон дезодорант в банята на младата жена. Никога не беше смятал, че ще дойде ден, в който ще използва секрет. След това намокри една кърпа, изстиска малко паста за зъби крест на нея и си изми зъбите. Арден извади малка аптечка, в която имаше тиленол, тубичка с кожно мазило, лепенки и шишенце с капки за очи.
Сигурно си била при момичетата скаути, каза Дани и изсипа два тиленола в дланта си. Джои постоянно повтаряше, че съм си объркала професията, че е трябвало да стана медицинска сестра. Казваше го, защото се грижех за бандата, когато имаха махмурлук или бяха прекалено друсани, за да свират. Някой трябваше да се държи отговорно. Дани спи тиленола с чаша вода и върна аптечката. Трябва да си взема храна и кафе от някъде. По-добре да не се задържаме прекалено дълго тук. Аз съм готова. Часът беше точно 6, когато платиха сметката за стаите и тръгнаха. Ардан остави гаечния ключ на седалката вдясно от себе си, а Дан реши да не прави проблем заради това. Наблизо имаше Макдоналдс и той отби на гишето за обслужване на автомобили, за да купи 3 хамбургера, голяма порция пържени картофки и кафе. Останаха на паркинга, за да се нахранят. Дан разгърна картата и видя, че трябва да следва магистрала 182 през градовете Нюйберия, Женарет, Болдуин и накрая Морган Сити, където магистрала 90 щеше да ги отведе в сърцето на блатистия район до Хума. Къде смяташ да отидеш? Попита Ардан, когато Дан изяде втория си бургер. След като ме заведеш в Лапиер, имам предвид. Все още ли смяташ да се опиташ да напуснеш страната? Не знам. Може би. Нямаш ли някакви роднини, при които да отидеш? Родителите ти живи ли са? Баща ми е мъртъв. Майка ми е жива, но е стара и не искам да я замесвам във всичко това. И така ще е достатъчно трудно. Тя знае ли за левкемията ти? Не. Това е мой проблем. Даня прониза с поглед. Какво ти пука на теб? Почти не ме познаваш. Ардан свира мене. Предполагам, че просто ми е интересно. Ти си първият убиец, когато срещам. Ветеранът не успя да потисне мрачната си усмивка. Надявам се да съм и последният. Предложи и отпържените си картофки. Вземи си. Тя си взе и ги задъвка. Нямаш къде да отидеш, нали? Ще намеря някое място. Ардан кимна отнесено и се загледа в залязващото слънце. Сияйното момиче, сънят без лице, беше обсебила мислите и ако се налагаше да пътува с издирван беглец, за да сбъдне мечтата си, така да бъде. Не се страхуваше. Е, може би малко. Но животът ти не беше никак лесен и никой не й бе давал нищо безплатно. Нямаше къде другаде да отиде освен при сияйното момиче, при надеждата за изцеление и обещанието за ново начало. Знам кой сте, беше казал Джупитър на убиеца до нея. Вие сте човекът, когато Бог е изпратил на госпожица Ардан. Надяваше се това да е истина. Искаше да повярва с цялото си сърце, че е така. Защото ако Джупитър грешеше за Дан Ламбърт, можеше да греши и за сияйното момиче. Дан изяде храната и отново потеглиха. На 6 километра и половина южно от Лафайет минаха по край щатски полицай, който беше спрял някакво хлапе с мотор. Полицаят беше заед да му пише фиш и минаха незабелязано покрай него, но изтекоха няколко минути, преди Ардан да спре да поглежда нервно назад. Светлината на деня си заминаваше. Лилави сенки пъплеха по пътя, от двете страни на който дремеше гора, разкъсана от езера с мътна вода, от които подобно на счупени зъби стърчаха планове. Платната се стесняваха. Движението намаляваше, само тук там срещаха някоя кола или пикап. На една табела пишеше, запази Акадиана в сърцето си или си покажи. Като на мястото на последната дума имаше груба рисунка на задник на муле. Испанският мъх висеше от дърветата като някакъв камуфлаж, а във влажния въздух се носеше миризмата на орлови ногти и солена вода от залива 17. Първите появили се на тъмното небе звезди доведоха със себе си светкавици на южния хоризонт. Дан включи фаровете и продължи да държи под око гледалото за обратно виждане. Проблясъците на светкавиците му напомниха за бойното поле и артилерийските снаряди, които удряха в далечината. Имаше странното усещане, че пътува по път, който води назад във времето, обратно във влажната пустош на онази чужда страна, където властваха влечугите и смъртта беше безмълвна сянка. Страхуваше се от онова, което можеше да намери, или което можеше да намери него, там, но само този път му беше останал. И независимо дали му харесваше, или не, трябваше да го следва до края му. 16. Черни букви на жълт фон. Минаваше 9 часът, когато фаровете на комбито осветиха ръждясала табела, на която пишеше Вермилиан 8 км, Чандалак 19 км, Лапиер 24 км. Почти стигнахме, каза Дан. Облегчението,
което изпита, беше като разцъфнало цвете. Ардън мълчеше. Тя беше отворила дамската си чанта преди 3 км и бе извадила от нея розовата кесийка с връвчиците, която седеше в скута й. Пръстите й мачкаха съдържанието й, но погледът й не се отделяше от конусите светлина, които хвърляха фаровете. «Какво има в това нещо?» попита Дан. «А? Кесийката. Какво има в нея?» «Нищо специално. Определено я стискаш, сякаш онова вътре е много специално. Просто е. Нещо за късмет. О, трябваше да се сетя». Той кимна. «Всеки, който вярва в духовни лечители, си носи някой и друг талисман за късмет под ръка. На твое място нямаше да се присмивам. Ти се нуждаеш от сияйното момиче не по-малко от мен. Хрумна ми една идея. След като ме изцели, ще дойде с мен в Шривпорт, за да съживие Мари Бланчард. Тогава мога да се върна в началото, да прося за работа. Смей се колкото си искаш. Просто казвам, че нищо няма да ти стане, ако дойдеш с мен, нали? Ще ми стане, отвърна той. Казах ти какво мисля за фалшивата надежда. Ако наистина имало сияйно момиче, а такава жена не е съществувала, единственият начин, по който може да ми помогне, е да върне времето назад и да съживи мъжа, когато убих. Както и да е, казах ти, че ще те закарам до Лапиер и ще го направя, но това е всичко. Ще ме зарежеш на улицата, когато стигнем там, така ли? Не, ще ти помогна да си намериш някое местенце, на което да прекараш нощта. Или поне се надяваше на това. Последният мотел, който подминаха, беше на 15 км зад тях в малкия град Хума. Откакто гората ги притисна от двете им страни, видяха светлините само на няколко отдалечени една от друга къщи. Бяха оставили цивилизацията зад гърба си и горчиво сладкият мирис на тресавищата изпълваше въздуха. В най-лошия случай, ако не успееха да намерят мотел или пансион в близост до Лапиер, Дан беше решил да предложи на Ардън да остане в хижата и да я заведе в града на сутринта. Но само ако не намереха нищо друго, не му харесваше някой да зависи от него и колкото по-скоро младата жена поемеше по пътя си, толкова по-добре. Прекосиха дълъг бетонен мост и изведнъж се озоваха във Вермилиън. Селището не беше голямо, само няколко малки къщи и затворени магазини. Единственото място, което светеше, беше някаква дупка на име Барът на Кути. Дан забеляза, че всичките 4 пикапа, които бяха паркирани около него, разполагаха с поставки с пушки на задните си прозорци. Това никак не го обнадеждаваше в търсенето му на прилично място за спане за Ардън. Имаше чувството, че сама жена в това градче веднага ще бъде придърпана към билярдната маса, а мъж като него, с 15 000 долара награда за главата му, ще бъде разкъсан на парчета. Той продължи през Вермилиън и за щастие, привлече вниманието само на две кучета, които спряха да гризат кокалите си, за да се махнат от пътя му. Когато излязоха от селото, Дан погледна километража. Сюзан каза, че отбивката за хижата на Гари е на 5 км след моста, отляво. Трябваше всеки момент да я видят. Не планираше още да спира там, но искаше да се увери, че я е намерил. И да, ето я и нея, един черен път се виеше като змия навътре в гората. Добре. Сега поне знаеше къде ще полегне тази вечер. Подмина отбивката и нито той, нито Ардън видяха черния кадилак, скрит наблизо. Звезда обработка, ехо бехо звезда. Пелвис спеше и хъркаше с отпуснатата на гърдите му мама, когато Флинт видя приближаващите фарове. С падането на мрака той беше приближил колата по-близо до магистралата и я държеше под око, докато спътникът му задрямваше и се събуждаше само за да бърбори за розовия кадилак на Елвис и любовта му към кокосовите кексчета на майка му, след което се унасяше отново. Флинт можеше да преброи на пръстите на едната си ръка всички минали от тук коли и нито една от тях дори не намали на отбивката за хижата. Тази обаче намали, макар и почти недоловимо. Само че не зави и продължи на юг. Въпреки това сърцето му заби по-силно. Клинт усети промяната и реагира с въпросително помръдване под подгизналата от потриза на брат си. Флинт завъртя ключа в запалването, включи работещия си фар и колата тръгна на свободен ход, без да е запален двигателят. Светлината от фара разкри ръждясало комби. Флинт видя русокоса жена на предната седалка, тя се обърна назад и присви очи. Ловецът на глави забеляза, че цялата дясна страна на лицето й е покрита от грозна лилава синина. Не успя да види лицето на шофьора, а само глава с тъмно синя бейсболна шапка. След миг комбито напусна обсега на светлината.
Флинт изсъска през зъби. Това беше същата кола, с която Ламбърт избяга от парк Базил. Той запали двигателя. Пелвис се изправи сънено на седалката си и попита с пресипнал глас. Кво става? Той е тук. Току-що мина покрай нас, пътува на юг. Гласът на ловеца на глави беше спокоен и тих. Сърцето му изпомпваше гореща кръв, но нервите му бяха заледени. Не зави, но е той. Дръж псето. Включи на скорост и зави надясно по пътя, за да последва Ламбърт. Задните светлини на комбито тък му се изгубиха зад завоя. Има някаква жена с него. Настъпи педала на гъста. Може да е заложница. Изглежда така, сякаш я е пребил. Заложница. Попита ужасено Пелвис, който беше прегърнал силно мама. Господи, какво ще правим? Ще си свършим работата. Взеха завоя и видяха комбито на 40 метра пред тях. Дръж се, нареди Флинт и настъпи додолу педала на гъста. Студена ликуваща усмивка се появи на лицето му. Ще изкарам копелето от пътя. Звезда, звезда, звезда. Светлината, която ги освети внезапно, стресна Арден също толкова, колкото и Дан. Мислиш ли, че това беше полицай? Попита тя с треперещ глас тък му, когато взеха завоя. Може. Ще разберем след малко. Тръгва. Арден беше показала главата си през прозореца. Тръгва след нас. Дан гледаше в огледалото за обратно виждане. Все още не се чуваше сирена, нито се виждаха светлините на буркан. Караше с 80 км в час, които не бяха повече от ограничението. Нямаше нужда да се паникьосват толкова бързо. Може би онзи просто беше отбил от пътя, за да се надруса. Без паника. Идва след нас. Каза Арден. Набира скорост. Дан видя колата да се показва зад завоя и да скъсява разстоянието между тях. Тя имаше само един фар. Един фар. Възел с размерите на лимон заседна на гърлото му. Черният кадилак на ловеца на глави имаше само един фар. Но не, не можеше да бъде. Откъде, по дяволите, Флинт Мъртой клонингът на Елвис Пресли бяха разбрали къде отива. Не, не бяха те. Разбира се, че не бяха. Чурева на двигателя им. Арден прибра главата си вътре. Очите й бяха ококорени. Мисля, че той ще ни. Удари, щеше да каже, но в следващия миг фарът се отрази в огледалото за обратно виждане и кадилакът се залепи за задната им броня. Дан се опита да измести комбито на една страна, но закъсня. Кадилакът се вряза заплашително в бронята му, след което изостана. Купето на комбито се разтресе, но Дан успя да се справи с волана. Наближаваше нов завой и трябваше да внимава къде кара. Кадилакът отново се стрелна с гневен грохот напред, удари задната им броня и изостана. Казва ми да отбия. Извика Дан на двоя на вятъра. Погледна скоростомера и видя, че стрелката е на 95. Кой е той? Полицай ли е? Тца. Преследват ме двама ловци на глави. Проклет да съм, ако знам как са ме намерили, но... Пак ще ни удари. Изкрещя Арден и се хвана за облегалката на седалката си. Този път шофьорът на кадилака не си играеше. Ударът разтърси костите и Мидан едва не изтърва треперещия волан. Кадилакът не изостана този път, а вместо това започна да избутва комбито от пътя. Дан настъпи спирачките и гумите запищяха недоволно, но задният автомобил беше прекалено мощен. Комбито неумолимо беше избутено от пътя. Нещо задрънча и затрака под предната ос и замириса на изгорен метал. Педалът на спирачките изгуби силата си, потъна додолу и Дан осъзна, че вече няма такива. Онзи, който караше кадилака, Мъртой или имитаторът на Елвис, искаше да играят грубо. Дан нямаше никакво намерение да се остави тези двамата да го заловят, без да се бори. Той вдигна крак от безполезния педал и настъпи гъста, като в същото време извъртя волана към пътя. От ауспуха му излезе облак дим и комбито се стрелна напред, като увеличи разстоянието между смачканата си задна броня и колата зад него на 2 метра. Дан започна да криволичи на пътя в опит да намали малко скоростта си и да не позволи на кадилака да ги удари отново. Минаха по край някакъв кей от дясната страна и после отново бяха притиснати от двете страни отгора. След малко видяха пробит от куршум и знак, на който пишеше ограничение на скоростта 70 км. Кадилакът им се нахвърли отново и смаза лявата част на задната им броня, преди Дан да е успял да кривне на една страна. Пътят се беше превърнал в поредица от сериозни завои и ветеранът даваше всичко от себе си, за да останат на него.
Погледна скоростомера и видя, че той също вече не работи. Стрелката се движеше свободно напред-назад по циферблата. Намали. Изкрещя Ардън. Ще ни убиеш. Дан дръпна ръчната спирачка, но тя също не функционираше. Явно спирачната система беше заминала преди малко, когато остъргаха долната част на колата. Без друго сигурно се беше държала на плюнка. Нямаме спирачки. Съобщи Дан и успя да вземе следващия остър завой слепнатия за опашката му кадилак. Той беше стиснал зъби, а сърцето му препускаше като лудо. Един знак с надпис «Добре дошли» в Чандалак ги приветства и минаха по край редицата мнещи магазини под съпровода на рев на двигатели и вихър от песъчинки. В другия край на Чандалак пътят отново ставаше прав, а огромните дъбове бяха сплели клони отгоре им. Кадилакът изведнъж се премести в лявата лента и се изравни с комбито. Дан видя пухкавото лице на застаряла Елвис Пресли, който държеше булдог с едната си ръка, а с другата му правеше знак да отбие. Дан поклати глава. Имитаторът каза нещо на мърто, вероятно му предаваше отговора му. Ловецът на глави побърза да отговори на свой ред, като удари кадилака отстрани на комбито. Ардън едва се сдържаше да не изпищи, но ударът на метал в метал я накара да го направи. Дан усети как десните гуми се плъзгаха по асфалта към тревата. Нямаше друг избор, освен да настъпи педала на гъста и да се опита да изпревари мърто, но ловецът на глави остана с него. Ветеранът смяташе, че кара с повече от 110 км в час, тъй като гората от двете им страни се размазваше, а двигателят на автомобила стенеше от умора. Пътят завиваше надясно и изведнъж в лявата лента се появиха фарове. Мърто мигновено настъпи спирачките и се прибра зад Дан, който взе завоя с димящи гуми. Прелетяха по край Старфорд, който пъплеше на север и веднага след като преодоляха завоя, кадилакът чукна отново задната врата на комбито. Дан хвърли поглед на Ардън, младата жена се беше навела напред и бе стиснала в ръце розовата си кесийка. «Казах ти да не пътуваш с мен, нали?» Изкрещя той и видя в огледалото за обратно виждане, че кадилакът се опитва отново да се изравни с тях. Кривна наляво, за да отреже ловеца на глави. Мърто свърна надясно, но Дан пак го блокира. «Звезда, звезда, звезда! Няма да ви позволи да се изравните с него!» Провикна се Пелвис на двоя на вятъра. Косата му беше като живо абаносово същество. Той видя скоростомера и пребледня. «Господи Боже, господин Мърто! Минаваме 110! Знам с каква скорост карам!» Изкрещя му в отговор Флинт. Изкривената задна броня на комбито беше на по-малко от 3 метра пред тях. Ламбърт беше спрял да използва спирачките. Този човек беше или луд, или демонично отчаян. Флинт настъпи педала на гъста и смачканата предна броня на кадилака му се вряза отново в колата отпред. Този път причини сериозни щети, от долната част на комбито изскочиха бели искри, парче метал се откъсна от него и задра по асфалта. Флинт изостана и видя как лявата задна гума на Ламбърт се разкъсва. Пипнахме го. Изграчи ловецът на глави. Ще му се наложи да отбие. За секунди гумата се разпадна на парчета и джантата застърга по асфалта. Ламбърт обаче нямаше намерение да отбие и глупавият инат на този човек разгневи Флинт. Той завъртя волана, пръстите му бяха побелели на него, а ръката на Клинт стискаше въздуха, премести се в лявата лента и се изравни с беглеца, за да му нанесе последен удар. Звезда, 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 Дан предусети какво смята да направи мърто. Голямата черна кола щеше да ги удари при следващата отворила се възможност. Студен умрук стисна сърцето му, когато разбра, че задната гума замина. За щастие, стъргането на джантата ги забави. Мърто обаче се изравняваше с тях и онова, което смяташе да им стори, нямаше да е никак красиво. Дан изви рязко комбито наляво и удари другата кола толкова силно, че двата автомобила простенаха в дисхармония. Мърто върна услугата с последващ удар и изведнъж вратата на Дан се откачи от ръждясалите си панти и падна. Двете коли се удариха в средата на пътя и лявата страна комбито се огъна навътре като настъпена бирена кутийка. Скоростта на Дан падаше под 95, а двигателят издаваше дрезгаво хър-хър-хър. Миришеше на изгоряла гума и горещ метал, а отпред на пътя 5-6 гарвана излетяха от размазаното животно на пътя, с което пируваха и се разпръснаха с гневни писъци. Ветеранът погледна стрелката на температурата на водата и видя, че вибрира в края на червената зона. Мърто го удари отново. Собствената му кола се беше превърнала в движеща се развалина и от капака и се вдигаше пара.
Ударът изблъска комбито от дясната в аварийната лента. Ардън притаидах. Дан удари табела с черни букви на жълт фон, имаше само миг на разположение, за да прочете написаното, преди да я сгази. Опасен мост, ограничение на скоростта 15 км. Комбито избунтя и предният му капак полетя към предното му стъкло от изригналата от радиатора пара. Дан завъртя вулана, за да се върне отново на асфалта, но задницата поднесе неконтролируемо. 3 секунди по-късно удариха нещо, което изгърмя като пистолет. Задникът на Дан изведнъж подскочи от седалката и той осъзна с ужас, че комбито е излязло от пътя. Клони и лози зашибаха покрива му. Ардън отново запищя, а Дан завика, когато полетяха надолу. Комбито се забива в водата като опитващ се да направи плонж дебелак. Дан имаше чувството, че тялото му е било смачкано и после разтегнато от сблъсъка. Главата му се удари в покрива и пред очите му се появиха червени комети. Чу как водната стена премаза капака и предното стъкло, а двигателят изсъска и простена, преди водата да забълбука в металическото му гърло. Дан се замая от бързината, с която се случваше всичко, а пръскащата му се от болка глава потопи съзнанието му в мъгла. Той продължаваше да стиска волана. Краката му бяха потопени. Водата влизаше отдолу и беше стигнала до рамката на изгубената врата. Дан си помисли, че комбито потъва и ужасът, който го изпълни, проясни част от мъглата в главата му. Той се обърна, мускулите на врата го боляха и видя проснатата на предната седалка Ардън. Не можеше да я остави там и макар да се движеше възможно най-бързо, имаше чувството, че е попаднал в протичащ на забавен кадър кошмар. Сграбчи тялото на младата жена и я извади от колата, като нагази в дълбоката до колене вода, примесена скал. Тя беше отпусната като мъртвец. Дан изгуби равновесие и се плесна с нея. Лицето на Ардън потъна под водата и той изви назад гърба си, за да я извади оттам. Младата жена не се закашля, но дишаше. Дан усети вкуса на кръв в устата си. Наоколо отново настъпи мрак, но той усети слабо течение около тялото си. Хрумна му, че това течение, макар и слабо, вероятно течеше на юг към залива, колкото и далеч да бе той. Дан не можеше да си позволи да припадне, защото и двамата щяха да се удавят. Ловците на глави. Къде бяха те? Някъде наблизо, в това нямаше никакво съмнение. Не можеше повече да се колебае. Загази Сардън на ръце през скалната вода, като следваше течението на юг. 17. Коридори и стени. Излязоха от пътя. Извика Пелвис. Паднаха от моста. Флинт беше успял да спре кадилака на 50 метра от дървения мост. Около капака съскаше пара, а радиаторът всеки момент заплашваше да избухне. Мама се скъсваше от лаяне, Клинт шаваше възбудено, а Пелвис крещеше в ухото му. Млъкни. Просто си затвори устата. Изкрещя на свой ред ловецът на глави. Включи на задна скорост и тръгна на заден ход към моста. Цялата конструкция, освен на счупения от комбито парапет, беше снабдена с отражатели. Все още бяха на 20 метра от моста, когато двигателят потрепери и изгасна, и на Флинт му се наложи да насочи колата в тревата от дясната страна на пътя. Слизай. Нареди той на Пелвис, след което отвори жабката, извади белезниците и ключовете за тях и ги прибра във вътрешния джоб на сакото си. Слезе от кадилака, ръката на Клинт все още се подаваше от ризата му, и отвори багажника. Той въобще не намали, нали? Бърбореше Пелвис. Въобще не намали, а направо излетя от този мост, все едно има криле. Вземи една от тези. Флинт избута на една страна комплект кабели за подаване на ток и кутия с инструменти и извади 2 червени цилиндрични пръчки, които бяха дълги около 30 см. Пелвис се дръпна. Какво е това? Динамит? Флинт затвори багажника, остави едната от цилиндричните пръчки на капака и дръпна връвчицата в края й. Чу се пръщене на искри и фитилът се възпламени. Пръчката загоря в светло-червено, което освети нощта в радиус от 5 метра и накара имитатора да присвие очи. Сигнал на ракета, обясни ловецът на глави. Не гледай пламъка. Вземи другата и дръпни връвчицата. Пелвис изпълни нареждането, като държеше мама в свивката на ръката си. Неговият пламък беше светло-зелен. Да видим с какво разполагаме. Флинт отиде до счупения парапет, последван от имитатора. Мостът беше само на 60 см от водата. Комбито беше затънало до горната част на гумите си и покрито с тиня. Флинт успя да види шофьорското място. Ламбърт не беше вътре.
Бръкна под ризата си с лявата си ръка, извади Дерингера от кобура му и после размени мястото на оръжието и сигналната ракета в ръцете си. Вдигна ракетата по-високо в търсене на някакво движение. Мостът беше построен над широк около 3 метра и половина канал, от двете страни на който бе избоял гъстелак от палми с острова хилиста и друга бодлива блатна растителност, надвиснала над водата. Никъде не се виждаше нито суша, нито Ламбърт и жената с нараненото лице. Флинт се наведе и освети под моста, но бедлецът не беше и там. Майка му стара, каза той и нагази в тресавището. Тръгна към комбито, като държеше съскащата сигнална ракета над главата си. Спря и погледна назад. Пелвис не го беше последвал. Специална покана ли чакаш? Е. Не, сър, но. Обувките ми. Имам предвид, че са от истински Синвелор. Платих повече от $100 за тях. Лошо. Идвай тук и ми пази гърба. Намръщеният Пелвис се поколеба. Погледна краката си и въздъхна, но накрая стисна здраво мама и влезе в тресавището. Потръпна, когато усети тинята около обувките си. С готов за употреба Дерингер, Флинт освети колата с сигналната ракета. Водата продължаваше да нахлува вътре. Видя нещо да плува там, бейсболната шапка на Ламбърт. На задната седалка имаше куфър, а на предната – дамска чанта. «Клинт, дръж!» каза той и подаде Дерингера на брат си. След това се наведе, взе дамската чанта и я отвори. В нея намери портмоне и шофьорска книжка, издадена на името на Арден Халидей, живуща в Форт Уърт. На снимката беше млада жена с чуплива руса коса. Лицето й щеше да бъде подходящо за едно представление с изроди, лявата му страна беше много красива, но дясната бе покрита от ужасен родилен белег. В портмонето нямаше кредитни карти, а само малко повече от $100 и монети. Това е страшен трик, честна дума, каза Пелвис, загледан в стисналата Дерингера ръка на Клинт. Той може ли да стреля с това нещо? Ако му кажа. Флинт прибра шофьорската книжка и парите в сакото си, след което върна портмонето в дамската чанта, а не я в колата. Той разбира ли ви? Обучил съм го с кодови думи, също като кучетата. Клинт, пусни. Флинт взе Дерингера, когато пръстите на брат му се отпуснаха. Огледа тресавището, като размахваше сигналната ракета наоколо и караше сенките да се местят. Обзалагам се, че понякога ви се иска да може да говори. Ще ми каже, че му е писнало от мен, също както на мен ми е писнало от него. Не се разсейвай, а мисли за работата. Ламбърт не може да е далеч, взел е жената със себе си. Смятате, че трябва да. Мълчи. Скастри го Флинт. Просто се ослушвай. На Пелвис много му харесваше да чува гласа на своя идол от собствената си уста, но се насили да млъкне. Мама започна да ръмжи, но Флинт изгледа имитатора си изпълнен с огън и жупел поглед и той нежно я погали под брадичката, за да я успокои. Ослушаха се. Чуха тресавището да говори, рояци насекоми жужаха като плачещи китари, нещо в далечината се обади с подобен нарежещ трион глас и от всякъде се носеха цвъртене и приятни трели. И тогава, най-накрая, чуха плясък. Той е там, прошепна Флинт, мина по край комбито и отново спря. Водата беше стигнала до коленете му. Протегна сигналната ракета напред в мрака и пурпурната светлина проблесна по набръчканата повърхност на канала. Усети слабо течение около краката си. Ламбърт беше изморен, навярно и ранен, и бе поел по пътя на най-малкото съпротивление. «Хей, Ламбърт!» Провикна се Флинт. Може и да си въобрази, но му се стори, че тресавището притихна. «Слушай!» Млъкна за миг и се ослуша, но бедлецът беше спрял да се движи. Всичко свърши. В момента просто си копаеш по-дълбока дупка. Чуваш ли ме? Не получи отговор, но и не очакваше такъв. Не ни карай да идваме за теб. Дан беше приклекнал във водата на 35 метра от светлината на сигналните ракети на двамата ловци. Беше подпрял главата на Арден на рамото си. Не беше дошла в съзнание, но явно се свестяваше, защото тялото й неволно се разтреса и дясната й ръка, свита в юмрук, се вдигна и се стовари с плясък във водата. Дан не помнеше да си е удрил лицето във волана, но носът му беше като смазан и от двете ноздри течеше кръв. Вероятно е счупен, помисли си той. Нищо, беше преживявал много по-лоши удари. Болката между слепоочията му беше ужасна, зрението му бе замъглено и едва не припадна преди 2 минути, но вече смяташе, че се е съвзел.
беше се изтеглил възможно най-близо до десния бряг на канала, където от тинята беше израснала гъста растителност. Нещо бодливо се беше забило в рамото му. Дишаше тежко и наблюдаваше двете фигури, осветени в червено и зелено от сигналните ракети. «Покажи се, Ламбърт!» Провикна се отново ловецът на глави на име Мърто. «Не искаш да нараниш жената, нали?» Дан се замисли дали да не остави Ардън, но главата й можеше да се озове под водата и да се удави, преди онези да стигнат до нея. Обмисли дали да не се предаде, но осъзна, че зад гърба му има пущинак, в който човек можеше да изчезне. В съзнанието му, досущ като пътеводна звезда, заблещука идеята да продължи да следва течението на юг, докато, рано или късно, стигне до залива. «Можеш да се откажеш», каза Флинт. «Няма къде да отидеш». Студената арогантност в гласа на ловеца на глави помогна на Дан да вземе решение. Проклет да беше, ако се оставеше да бъде заловен от тези алчни за пари копелета. Той им обърна гръб и тръгна приведен напред, като влачеше Ардън със себе си. Тинята на дъното засмукваше обувките му. Младата жена простена тихичко и вероятно в устата й влезе вода, защото тялото й потрепери отново и ръцете й се размахаха, предизвиквайки нов плясък. След миг тя се разкашля и започна да повръща. Флинт направи две крачки напред и хвърли сигналната ракета към звука. Дан видя как червената светлина полетя високо в арка, освети изкривените клони, покрити с испански мъх, и после тръгна да пада. Нямаше как да се скрие от светлината. Водата около него лумна в червено. Той се изправи и с новопридобита от отчаянието си сила нарами тялото на Ардън като пожарникар, носещ пострадал в пожар човек. Имитаторът на Елвис изкрещя. Виждам го. Дан вече газеше в тинята, когато сигналната ракета цопна зад него. Тя продължи да гори още 4 секунди, после химическият огън угасна. Той успя да направи само няколко крачки, преди коленете му да откажат. Падна отново и главата на Ардън се озова във водата. Тя се задави и започна да плюе. В съзнанието си младата жена беше отново на 16 години, тогава живееше в ранчото. Яздеше един от конете на Джупитър, когато животното попадна на дупка на змия, спря рязко и тя излетя над главата му. Земята се удари толкова бързо в лицето й, че имаше чувството, че е получила шамар от бок. Но сега нямаше тексаска пръст, а вода в очите и устата си. Не знаеше къде е, но болката в главата и тялото й подсказваше, че тъкмо е била хвърлена от седлото на кон. Някаква потрепваща зелена светлина се носеше в мрака. Чумашки глас да й шепти. «Спокойно, спокойно! Държате!» Една ръка беше прекарана под брадичката й. Носеха я във вода. Нямаше никаква сила, за да се съпротивлява. Протегна се да хване ръката, но осъзна, че държи нещо в десния си юмрук и беше от жизнена важност да не го пуска. Тогава си спомни какво беше и с това се сети за табелата с черни букви на жълт фон. «Опасен мост! Ограничение на скоростта 15 км!» Флинт взе сигналната ракета от Пелвис и прибра в кобура Деринджера. Няма да стигне далеч. Хайде. Той загази след медлеца с натежали от тинята обувки. Господин Мърто. Няма да го последваме там, нали? Ловецът на глави се обърна към него с мъртвешки бледо лице и хлътнали очи. Да, Айсли, ще го последваме. Ще го гоним цяла вечер, ако се наложи. Такава ни е работата. Искаше прослушване, нали? Е, сега ще го получиш. Да, сър, но... Това е тресавище, господин Мърто. Имам предвид. Видяхте алигаторите и онази голяма змия на пътя днес. Какво ще правим, когато светлината изгасне? Тя ще издържи половин час. Давам най-много 20 минути на Ламбърт. Флинт обмисли дали да не погне бедлеца, но реши, че ще е най-добре да го изтощи. А и без друго нямаше смисъл да бърза в тази тиня. Не мисля, че има пистолет, но сигурно носи някакво оръжие. Навярно нож. Ако го притиснем прекалено много, може да полудее и да нарани момичето. Плувналото в пот лице на Пелвис беше истинско олицетворение на измъчен от жегата човек. Не искам някой да бъде наранен. Вероятно трябва да се обадим на властите и да ги оставим те да поемат от тук. Айсли, отвърна мрачно Флинт, никой уважаващ себе си ловец на глави няма да отиде да реве на полицията за помощ. Те ни мразят, а ние нямаме нужда от тях. Оставим ли Ламбърт да избяга, ще изгубим 15 000 долара и вероятно живота на момичето. Сега се размърдай. Ловецът на глави отново тръгна и отново му се наложи да спре, когато Пелвис не го последва.
Е, кимна той, вече съм сигурен. Знаех си, че не си нищо повече от излишен товар. Смяташе, че ще е лесно, нали? Аз нямах представа, че ще ми се налага да газя през пълно с алигатори и змии тресавище. Трябва да се грижа за мама. Фитилът на Флинт се подпали и той, също като сигналната ракета, се възпламени. Проклятие! Изкрещя той и загази наобратно, за да застане лице в лице с Пелвис. Ти ни забърка в тази каша. Ти беше този, който не можа да накара псето си да мълчи в онзи парк. Ти изгуби лютивия спрей. Ти обърка начина ми на работа, живота ми, откакто смолът сте окачи на врата ми. Ти си обида за мен, разбираш ли ме? Аз съм професионалист, а не някакъв клоун като теб. Не се предавам и не се отказвам. Чуваш ли ме? Гласът му се беше издигнал до нови висини. Пелвис не отговори. Изглеждаше отчаян. Една капка пот падна от брадичката му в тресавището, което беше започнало да разтваря синята боя на поръчаните му по пощата обувки. Мама гледаше втренчено Флинт с ококорените си очи и в гърлото и се надигаше тихо ръмжене. Ловецът на глави изригна. Той хвана псето за кожата на врата и го изтръгна от ръцете на имитатора. Кучето заръмжа още по-силно, но заплахите му бяха фалшиви. То заскимтя, когато Флинт се приготви да го метне колкото може по-надалеч. Пелвис стисна китката му. Моля ви, господин Мърто. Захленчи той. Моля ви, не я наранявайте. Флинт беше на косъм да хвърли мама в тресавището, но погледна имитатора в очите и в тях откри невиждан ужас. Нещо в лицето му се беше променило. Все едно маската на Елвис беше махната и под нея бе останало просто едно изплашено и глуповато дете. Тя не иска да ви нарани. Дори гласът му беше различен сега, част от мемфиската на Хаканост я нямаше. Тя е всичко, което имам. Моля ви, не дайте. Флинт се поколеба с готова за действие ръка. Гневът му започна да се изпарява също толкова бързо, колкото се беше появил, и той осъзна какво лошо и долно нещо щеше да направи. Натика треперещото куче в ръцете на Пелвис и се отдръпна назад. Един мускул трептеше на челюстта му. Имитаторът прегърна силно животното. Всичко е наред, всичко е наред, заговори му. Той няма да те нарани, всичко е наред. Флинт се обърна и тръгна по течението на канала. Стомахът го сви, изпитваше отвращение към себе си и към Айсли. Този човек го подлудяваше. След малко чу плискане зад гърба си и погледна през рамо. Имитаторът го беше последвал. Щеше да е по-добре, помисли си Флинт, ако Айсли се бе върнал в колата, за да го изчака там, а най-добре щеше да е да остави тази грозна и неприятна работа на някой, който беше способен да я върши. Ръката на Клинт се издигна нагоре и малките пръсти почесаха на болата брада на обикновено гладко избръснатото лице на брат му. Флинт я избута настрани, но тя упорито се стрелна отново нагоре, за да опипа косъмчетата му. Той я притисна до гърдите си с дясната си ръка и Клинт започна да се съпротивлява. Това беше една мълчалива вътрешна борба. Напрегнаха се жилави мускули и Флинт усети как главата на брат му се мърда трескаво, сякаш Клинт се опитваше да се откъсне от тялото му, за да освободи деформирана буца плът и сухожилия веднъж и завинаги. Флинт тръгна с олюляване напред, стиснал сърдито устни и с поглед, насочен в мрака, през който трябваше да върви. В него се надигна паника, която го стисна за гърлото слепкава като на Клинт ръка. Никога нямаше да намери спретнатото бяло имение, в което се беше родил. Никога. Можеше да прелиства безброй списания с великолепни имоти и да обикаля широките улици на богатите квартали в безброй градове, но никога нямаше да намери дома си. Никога. Той беше изгубен, джентълмен с потекло, който бе захвърлен на буклука и орисан да гази в тинята с Пелвис Айсли, чието миришещ на мътеница дъх ближеше врата му. В своята паника Флинт осъзна, че животът му бе преминал в търсене на изход от едно или друго тресавище, отвратителната и унизителна мелачка на представленията си изроди, огромните му хазартни дългове, смазващата душата му работа като ловец на глави и обсебеният от изроди лунатик, който му дърпаше конците. Целият му живот беше поредица от тресавища и малки острови суша. Хилещи се невежи му се подиграваха, опитни проститутки се разпищяваха и бягаха, когато откриеха тайната му, а децата плачеха и вероятно по-късно го сънуваха в кошмарите си. За няколко мръсни долара използваше месинговия бокс върху някой от клиентите на Смолт си не можеше да отрече, че от време на време това му доставяше удоволствие да изпуска на събралата се в него ярост, като налага нещастниците.
Беше ритал мъже, когато вече бяха на земята. Беше чупил ребра и носове и се бе усмихвал вътрешно, когато го молеха за милост. Какво беше още едно тресавище, когато обувките му вече бяха целите в кал? Някъде беше направил погрешен завой. Даже много погрешни завой. Но нямаше ли измъкване от цялата тази мръсотия, нямаше ли как да се върне на пътя, който щеше да го отведе в красивото бяло имение? Мили Боже, който отговаряш за изродите и злочестите, нямаше ли как да се намери изход? Той знаеше отговора и се страхуваше от него. Картите бяха раздадени. Можеше да играе или да се откаже, изборът беше негов. Играта бе напреднала, много напреднала, и чиповете му свършваха. Играй или се откажи. Изборът е твой. Флинт спря. Кръвта изгори лицето му. Отвори уста и изкрещя, във вика му се съдържаха горчив гняв, болка, наранена гордост и трескава решителност, които се бяха слели в едно цяло. Първоначално звукът беше неприятен и нечовешки и изплаши Пелвис, който си помисли, че това е някакво диво животно, което ще им се нахвърли всеки момент, но после Флинт закрещя. Ламбърт, ще те преследвам, докато капнеш. Чуваш ли ме? Докато капнеш? Тресавището пак беше притихнало. Гласът на Флинт се разнесе в тази пустош като приглушена грамотевица. Пелвис стоеше зад него в обсега на зелената сигнална ракета и стискаше с две ръце мама. Постепенно бръмченето и жуженето на насекомите и странните птичи трели набраха отново сила, като се сляха в един глас, лишеният от емоции и глас на тресавището, който им казваше кой е господарят тук. Флинт си пое дълбоко въздух и продължи да гази на юг по течението. Пелвис го последва. Ловецът на глави държеше сигналната ракета на високо и оглеждаше всяко кътче. Потта се стичаше по лицето му, а дрехите му бяха подгизнали. Чу плискане отпред, но беше трудно да прецени къде точно. Каналът се виеше наляво и изведнъж Флинт осъзна, че нивото на водата се е вдигнало с 7-8 см над коленете му. Става по-дълбоко, съобщи Пелвис, осъзнал този факт почти едновременно с него. Тинята засмукваше обувките им. Имитаторът оглеждаше тресавището заплуващи към тях алигатори. Въздухът беше изпълнен с неприятната воня на мокра и гниеща растителност и оставяше впечатлението, че в гърлото се натрупва тиня. Зад двамата мъже разкъсаният от светлината и мрак протягаше израстъци, които се преплитаха и възстановяваха мълчаливо плътта му. Пред тях, на не повече от 20 метра от обсега на сигналната ракета, Дан се беше свил във водата заедно с Ардън. Тя вече беше в пълно съзнание и, макар зрението и да се размазваше на моменти, си спомняше всичко до сблъсъка с предупредителната табела. Главата й беше сериозно разтресена, началото си имаше 3 см рана от удар в таблото на колата, подобна рана имаше и в устата си, а брадичката й беше насинена от удар с коляно. Дан виждаше кръвта в косата й от раната. Предположи, че може да има сътресение и че е извадила късмет, че не си е пукнала черепа. Искам да останеш тук, прошепна той. Те ще те вземат с тях. Не. Ардън беше отговорила прекалено силно и Дан сложи пръст на устните й. Идвам за теб, Ламбърт. Провикна се Мърто. Няма къде да избягаш. Не. Прошепна младата жена. Добре съм. Мога да продължа. Слушай ме. Дан беше доближил лицето си до нейното. Смятам да навляза още по-навътре в тресавището. Ти вече преживя достатъчно с мен. Осветените от сигналната ракета фигури бавно се приближаваха към тях. Само след минути светлината щеше да ги намери. Идвам с теб, настоя Ардън. Прекалено съм близо, за да се откажа. Дан сметна, че си е изгубила разсъдъка. Очите й светеха с религиозен плам като на болните, които се редяха на опашки пред телевизионните евангелисти в отчаяна нужда за чудо. Тя сама си беше сложила примка на врата и бе увиснала на нея, така че сега не виждаше друг вариант, освен да се държи за него. Остани тук, каза й Дан. Просто остани тук и те ще те измъкнат от този ад. Той се изправи и загази на юг. Водата беше до средата на бедрата му. Ардън видя приближаващия кръг от зелена светлина и двете фигури в средата му. Размазаното изрение ги превърна в чудовища. Тя се опита да стане, плъзна се и падна отново. Дан и хвърли бърз поглед и продължи напред. Ардън стъпи здраво в тинята и се изправи, след което загази с всички сили към спътника си, а светлината в мътната вода я следваше по петите и сякаш всеки момент щеше да я настигне. Той се изморява. Каза Флинт на Пелвис.
Чуваш ли го как се мъчи? Плискането се разнесе вдясно от тях и ловецът на глави тръгна натам. Пелвис неочаквано подскочи и изкрещя. О, господи! Флинт размаха сигналната ракета наоколо. Какво, по дяволите, правиш? Нещо мина покрай мен. Имитаторът за малко не изтърва мама в своя ужас. Мисля, че беше змия. Ловецът на глави претърси водата. Той също настръхна. Светлината разкри нещо тъмно и дълго около метър, което се движеше пъргаво по течението. Проследи го с очи, докато не се скри в мрака. Просто върви напред, каза Флинт по-скоро на себе си, отколкото на Пелвис, и отново загази. Вече не се чуваше плискане, но нямаше как Ламбърт да е стигнал далеч. Дан погледна назад. Арден все още се опитваше да го настигне, но го правеше внимателно, за да не изгуби равновесие. Водата беше стигнала почти до кръста й. Той тъкмо щеше да се обърне и да продължи, но моментът го върна обратно в миналото. Спомни си онзи нощен патрул и широкия и тинест поток, който пресичаше джунглата. Опитваха се да го преминат и почти всички войници, освен онези, които пазяха тила, където беше и Дан, се бяха изкачили по хлъзгавия бряг, когато първата бяла сигнална ракета експлодира над главите им. Врагът ги беше заобиколил, за да ги изненада в гръб, или просто бе изпълзял от тайните си змийски дупки. Движение, движение, движение. Започна да крещи някой, когато експлодира втора бяла сигнална ракета. Автоматите затрещяха. Дан беше затънал до колене в кал, а куршумите летяха около него в джунглата. Някои войници се катереха и падаха по брега в опит да го изкачат. Много скоро ситуацията заприлича на всички нощни битки, които се водеха в джунглата, объркан, сюрреалистичен монтаж на сенки, танцуващи на светлината от сигналните ракети, размазани кадри и писъци, предизвикани от разкъсващите плътта куршуми. Дан не можеше да помръдне, защото краката му бяха вкоченени. Братята му падаха, някои се опитваха да станат отново, а други се гърчеха в кълта. Струваше му се безсмислено да продължава напред, защото другите умираха, докато се опитваха да изкачат хлъзгавия бряг. Имаше чувството, че ако стои неподвижно, ако стои много, много неподвижно, докато куршумите валят от двете му страни, може би ще изчезне от лицето на тази адска земя. Някой изграбчи ризата му и го дръпна. Тръгвай, нареди му един глас, който не крещеше, но беше достатъчно властен и без да крещи. Дан погледна мъжа. Той имаше изпитото лице и хладналите очи на изпечен ветеран, на човек, който беше виждал и помирисвал смъртта, който беше убивал след дълги часове на мълчаливо дебнене и бе успявал да се измъкне на косъм от това да бъде убит. Този мъж имаше руса брада и сини като метличи на очи, които в този момент изглеждаха стари и безжизнени. Те бяха такива от няколко месеца, от онзи ден в селото. Тръгвай, каза отново фарол, който от тогава се беше затворил в себе си като каменен сфинкс, страдаше мълчаливо и винаги се съгласяваше с кимане да изпълни задачите, които никой друг войник не смееше да поеме. И сега, в тази малка клетка от времето, Дан видя нещо смътно познато да проблясва в очите на фарол. Може би беше радост. Фарол го забута към брега и това накара Дан да се размърда. Той се закатери по него, като се хващаше за лозите и за телата на падналите войници. Осмели се да погледне през рамо и видя нещо, което нямаше да забрави до края на дните си. Фарол вървеше в противоположната посока и сипеше куршуми със своя М-16 в цялата джунгла. Вражеските изстрели започнаха да се насочват към него. Младият мъж не се спря и не се оплаши. Един куршум го уцели, после втори. Фарол продължи да върви и да стреля. Трети куршум го принуди да падне на колене. Той се изправи. Някой му крещеше да се върне, за Бога, да се върне. Фарол продължи с олюляване напред, а автоматът му разкъсваше растителността и облечените в черно фигури. После оръжието му засече или патроните му свършиха, защото в следващия миг спря да стреля. Настъпи тишина, нарушена единствено от виковете на ранените. Виетконгците също бяха спрели да стрелят. Дан видя как фарол извади празния пълнител и сложи нов на негово място. Мъжът от Бостън направи две крачки и автоматът му зарева отново. В този момент 4-5 куршума полетяха от джунглата и го уцелиха едновременно. Фарол залитна назад и се плесна в калната вода, която го покри като кафяв саван. Всичко това се беше случило за няколко секунди, но на Дан му беше отнело години да осъзнае какво е видял. Понякога в гърлото му засядаше буца при спомена.
Сега гледаше как Ардън се придвижва към него с тогавашната решителност на фараон. Или със същата лудост, помисли си той. Нямаше никакво съмнение, че фараон тихомълком беше полудял след онзи ден в селото и от тогава, съзнателно или не, бе търсил начин да извърши самоубийство. Дан не знаеше колко му е тежала смъртта на онези деца, но явно бремето е било ужасно, защото в крайна сметка го бе накарало да избере разходка пред цевите на десетина виетконгски автомата. Ако фараон не беше взел подобно решение, Дан и поне още трима войници щяха да бъдат разкъсани на парчета. Животът му беше спасен, но защо? За да бъде отровен от Ейджън Торинч и по-късно да дръпне спусъка и да убие невинен човек? За да може сега да гази в това тресавище и да гледа как млада жена с родилен белек на лицето се опитва да го настигне. Животът нямаше никакъв смисъл за него, той представляваше един произволен лабиринт, по чието коридори Дан, Ардън, ловците на глави и цялото човечество обикаляха слепешком, като си блъскаха главите в стените. Младата жена почти го настигна. Зелената светлина я преследваше. «Откажи се, Ламбърт!» Провикна се Мърто. Няма смисъл. Може би наистина нямаше. Ардън обаче смяташе, че има. Младата жена бе толкова уверена, че бе готова да се довери на убиец и дори да върви с решителна крачка през неизвестното. Тя накара Дан да вярва, че ако желая нещо дори наполовина колкото нея, може да намери своя път към свободата в този пущинак. Ветеранът загази обратно към Ардън и я хвана за лявата ръка. Тя го изгледа очудено, но и с облегчение. Той продължи напред с нея в опит да се измъкнат от приближаващата ги светлина.